косата си. Ти ми се карат косата. Така ли? Чакай да ли ги? Ти си постривам това път. Не ги гледам. С новата прическа. Теди, поздравяваме, това ще влезе в подкаста. Защото гледа само до тук. Генчо може да закъсне днес. Здравейте, приятели на подкаста, с този епизод номер 2 и предпоследен. Този епизод ще е на вълна Витоша, очевидно. Започваме с няколко много кратки не Витоша неща, след което ще чуете предикшена на Генчо за топ 10 на състезанието. Да. И на Боби. И на Боби. Боби, ти какво мислиш? Аз съм съгласен. Иска да... Боби. Да. Съучредителя на подкаста днес му се наложи по независещи от него причини да отиде на почивка в Италия и за това да, той ще се включи като кореспондент по време на състезанието. Така, точка номер 1, както всеки път, последната смешна тренировка. Смешна. Последната тренировка. Отборна. Мен нямаше. Кой почва? Гената първи стартира по нея. Да. С нощи. Бягах с помката до кладница. Кладница. Трябваше да студена, между другото. Нощно. Но нощно, да, тренахме в 9:15. Това е традиционното нощно, всяка година. Последната точно събота. класика, да, точно една седмица преди състезанието, събота вечерта. И идеята е да тестваме пейсването и усилието за Витоша. И яденето през деня. Така. Да, за 8 часа, нали така? Не се знае. В смисъл, вие реално знаехте ли С графика? какъв план тръгнахте? Ами, пламката сравняваш с 8 часа, но се пейсвахме перфектно за 8:12, може би. Да. На мен не ми пукаше особено. Аз му казах, пламка, дай ще видим на кладница. Като стигнем ще видим. Като стигнем ще видим, да. Да. Колко мислиш? Не, тук колко беше? Колко секунди? Аз спрях да пикая за 6 секунди. Значи сме почти добре. И така. Бяхме се разбрали да е до студена. Като плана беше вие тръгнете. Малко те, по-рано. Всички. Малко по-рано. Да, плана беше да тръгнат 20 минути преди нас, защото на нас ни е 20 минути по-бързо до студена и да се срещнем на студена всички и да ни вземем оттам до Иванджиков майка му. Ние 20 минути след като те тръгват, отиваме на старта. Аз закъснявам. Не, и двама да закъсняхме. Аз закъснявам, стигам и настигам Иванджиков, който закъснява. Оха. Да. Ма ти сбягане ли ти? Не, с колелото. Ага. Да. Аз ми се наложи с бягане, защото ще я закъсня още повече. Така, и оправяме се, пием вода, Става половин час. Да, то вече примерно си викаме, тук ще ни чакат, в смисъл малко се позабавихме. Тръгваме, Иванджиков е някакъв, що нямам ватове, гледаме на кръка, то го няма стрида. А това е моя стрид, защото него не работи. Даже не е моя. Да. И аз му дая за състезанието моя специално да се пейсва, защото той работи, е тестван. Аз го изгубих на втората тренировка. Стрида, който в него има 5 години бягане, брат. А може ли да е на първата да си го изгубил? Не, първата не беше... първата беше на моя крак, но Ицо беше вързан с него. Да. После си направих някои леки бягания с него, таман горе-долу, нали, видях, че си е същото. И го изгубих на старта на тренировката. Да, тук има Public Service Announcement, който иска обяви маршрута ти. От НДК, метро до Красно село и оттам автобус 65 до Пушкин и оттам 2 км леко до Ним. 40 минути комют, някъде там изчезна. В тези 40 минути има един стрит, който ако някой го намери, печели първата тениска, втората, защото първата обещахме вече за победителя на Байк Кръстю. Да. Втория официален мърч, тая тениска, само че пише подкаст, ако някой намери стрида моя, който Иванджиков загуби. Да. И тръгнахме, в смисъл ядосвахме се, там ходихме напред-назад, бяхме някакви факти. Вие все пак решите да отърсите веднага? Да. Аз бях ходил да олекна в храстите до старта. И реших, че просто отивайки там, може би съм ритнал някакъв клон и затова да е паднал. И трябваше да си обикалям мястото, което бях маркирал, търсейки някакво малко парче стрит. И да, не се получи. В крайна сметка, примерно на 10-та минута закъснение, вече бяхме такива, няма да го намерим. То стана много. Да, и тръгваме тотално на усилия. В смисъл, все едно сме 18 век. Ама ти нямаш стрит на тебе. Не, той ми даде неговия, ама той нещо е бъгнат. И двамата сме без стрит и двамата сме без зареден челник. Да. Аз понеже се замотах... Без спойлери. Тръгваме първо без стрит.
И знаехме, нали, точно сплитовете на рекорда, викаме ще тръгнем за сплитовете на рекорда да видим как е. Първия сплит, 19 минути, Иван Джиков ми каза едно изречение за тия 19 минути, аз още Той не там... го сърди, да. Беше ми кофти, да. А той с мускона, от невероятната идея предния ден. Да, пуснах байкърсти додолу. По-бързо беше добра идеята според мен. Просто ще се отплати след 3 дена. Да, но... 3 дена, добре. Да. Да, просто беше някакъв кофти ден, защото забравих да си зареда челника, нямах стрит и бях с мускулна. А трябваше да е тренировката, която ми дава увереност, че всичко ще мина наред и ще ми е лека, за да си кажа, другата седмица ще стане. Сега всичко е минало кофти и И после окей. мина толкова зле, че трябваше да съкратим тренировката. Реално, без стрит, абсолютно на вайб, пръснахме сплитове. Да, поне ефорта със сигурност сме го калибрирали. Да, защото примерно минахме на по 1-2 секунди от 4 от 5 сплита всичките. Супер. И Въпреки, че чувстваше се през цялото време си викаме, сигурно много бързаме. Да, с 3 пъти си казах това да е по-бързо сплита и сме го оцелили точната секунда. Хем яко, хем не е яко. Ако бях 30 секунди по-бързо, ще си кажа супер, поне бързо. Да. Не, реално малко бяхме хендикапнати, иначе мина добре. Като качихме вододела, после много бързо се падна усилието и като изключим това, че той нямаше челник, аз добре, че носих една резервна батерията да стигнем. Да. Но да, звъннахме по средата на тебе, на Боби и някой да звънне на Генчо. И на майка ми също, нали, за да дойде на новата локация. Да, организирахме го, в крайна сметка, добре. Супер нощно беше, да, доста яко. Аз се забавлявах. Да. Не ти покажи. Не. Как беше с пламката? Вие говорихте ли? Между другото, да, лафихме се. Не като тях. Да, ние си Ние говорихме. си мълчахме, да. Това ни беше една от най-мълчаливите тренировки. Ама да, като цяло, окей, в смисъл, ние си го говорихме това, ама има някакви такива, сега като е баш тази тренировка не стане, е малко тъпо, ама да, тренировка нищо няма промени. Според мен, кажи ти как го мислиш, те хората още не знаят, ама атакуваме ли рекорда? Кое? Че треперат от първия епизод още, от нулевия. Аз им казах тогава, че не го такова. Добре, хубаво. Така че После ще им кажеш. ще спомням после, да. Добре, няколко бързи събития сега след... първо, второто най-значимо бягане в България след НШПБ дълга е Купа България. Така. Проведе се Купа България. Много хора, между другото, разбраха за Купа България от нашия... Да, доста от нашите хора ми писаха. Да, така че кажи ли са как да следят? за Купа България, защото ние само Трудно е било да намерят въобще сайт. Той сайта беше тотал щета. Аз бях много впечатлен от някакви хора ми бяха писали, видях, че си наваксва някакви времена, аз бях... Как? В смисъл, нали, от моите трениращи. Вие как сте успяли да го намерите това? Нали, реално впечатляващо. Да. Сайта беше много за ние с Куба шли цялата сутрин се опитвахме да разберем какво значи тия, да. Някакви хора имат сплит, някакви други нямат, някой е стартирал, ама не е финиширал или обратно. Да. Да, беше малко шокиращ ивент, особено първия ден. Тогава имахме и проблем по време на маршрута, понеже някой се оказа незнаен човек. Нали, ориентирането представлява минаване през някакви тип чекпоинтове на някакъв маршрут. И един чекпоинт се оказа, че е преместен. Някой го е взел и го е хвърлил. В смисъл, буквално е взел се на станцията. Което, да, еквивалента в трейла би било някой да махне маркировката и да сложи на друго място. Случвало се, на дядо ми се е случвало, между другото на Витоша Ръндори, някой да премести на грешно място. Трябва да минеш през нея. Обаче ние сме задължени да минем, тук не мога да си назубрил състезанието, което прави проблем. Та трябваше да се махат отсечки, нали, 2 отсечки съответно, тази, която води до грешната точка и тази, която тръгва от нея, понеже двата сплита са компрометирани. От времето да ви го вадат. Да, съответно махат двата малки сплита, за да не афектират първо загубените до точката, които я търсят много време и второ стартираш от друго място, съответно следващия също е грешен. А то нещо трасето било тази година много гадно чух. Да, ами тази година беше просто район, който беше особено много животинска паша, предполагам в него и съответно беше много израснал. Тревите бяха до над кръста, коприви, супер много транаци, в смисъл, когато не минават редовно животни, които да хапват тревата по това, гората става супер гъста и избоена. Да. И ти какво си викаш? Това е перфектна тренировка за Витоша. Това е много кофти, особено когато имаш дълъг стартов списък, т.е. когато е голямо състезание, защото първите хора минават през тия отвратителни големи треви до над тебе. И освен, че минаваш много бавно, нямаше видимост, съответно си неуверен къде отиваш. И става огромна разликата си в началото на стартовия списък и в края. И първият ден имаше
шокиращи резултати. Нали, аз бях доста зле, но ми беше почти първото загубено състезание в България от 3 години насам. И не просто го загубих, бях 12-ти. Което, нали, в смисъл за мен беше тотално шокиращо. И аз даже аз цяла нощ си мислех какво се случило днес. Аз бях много бъркан. Защото не осъзнах колко добре мога да било за тях. Аз викам, всички явно сме засядали в някакви тръни. Аз имах в лицето тръни, не мога да изляза, боря се, слизам през земята да ровя. Беше мега зле. Бях ви пратил снимка даже на краката ми, те бяха се едно са ме били с пръчки. В този спорт човек. Да, беше интересен първи ден и след това трябваше да се преборя да се завърна на първото място. Първият ден май беше втори, нещо такова, там в смисъл по старт. Един първи. Да, втория стартиращ бях първия ден и втория ден бях предпоследния. Загуби 7 минути на първия. Да, който очаквахме, че ще... шотландеца, който беше дошъл, Алекс Чепелин. Втория ден стартира предпоследен. И спечелих с 7 минути. Да. Което дали беше огромна разлика. Аз не я очаквах. А този Алекс кой е стартирал втория ден? В началото към средата. Да. По към средата реално. В смисъл не е бил супер хендикапнат, но... Да, чувствително по-бързо съм бягал, като сравнихме някакви сплитове, които не си ефектирал. Да, не е бил втори. Да. И съответно третия ден стартирахме аз и той на 25 секунди. На маса. По третия ден е вече разликата. Преследване. Да, съответно аз стартирам първи, той 25 секунди след мене. И трети и четвърти бяха на 4 на 6 минути. Иван Сираков и Дизела. Наши големи приятели. Много големи. Да. И се получи интересен ден, в който аз успях да избягам на Чепелин към средата на маршрута. Той се загуби. Да, това е супер странно, защото вие бягате през 20 секунди. Не, ние бяхме заедно. Аз още като тръгнах, понеже ни вкараха в много гадна технична част, където ако се загубиш и някой мине покрай тебе, голям риск е. И си бях, знаеш какво, просто ще го изчакаме и ще бягаме заедно. И буквално почти го изчаках и бягахме заедно известно време. И влязахме в някаква много технична част, която аз едва осъзнавах къде отиваме в момента. И точно се зачудих къде сме стигнали. И го виждам как той продължава по някакво даре. И вдясно видях точката. И видях, окей. И просто спрях. И такова, то малко стана театрална постановка. Защото аз, нали, къде ли сме? И той продължи надолу. И аз, то, нали, е безконтактно докосването. Просто трябва да се доближиш на 50 секунди. Тя веднага отчита 50 секунди? 50 сантиметра. Сантиметра. Да, 50 сантиметра и тя отчита микрочипа се едно, че си в радиуса. И така от двамата се чудиме. Той, нали, очевидно горе-долу проверява, че съм там да не се загубим. И аз просто го чаках да продължи някъде да види, че не знам аз какво става. И буквално я бих такова супер тихичко, върнах се обратно в района, къде той. И такъв много изглеждащо загубен, продължих в някаква посока. Тоталната постановка беше и просто избягах на макс. Това във всеки друг спорт би било странно, но спорт, който трябва да се ориентираш, реално е фейер. И в смисъл случая, чувстваш се сега да правиш нещо мръсничко, но реално си е част от заедното. Нещо толкова е примерно по трасе и някой се е загубил и бягате по трасе. Да, това ще е тъпо. Ама като скил е да се намериш къде си. Да, това беше наистина много кофта район. Като цяло Купата България беше много технична. Наистина бягането беше тази година, бягането беше много малък фактор. В крайна сметка пръснахме ги. И останах сам, да. И след това... шампионските гащи ли беше? Не. Аз нямаше да остана с кожа, ако бях с шампионските гащи. След първия ден бягах с пълно покрити крака. Да. Та спечелих Вито 600 на ориентирането. Браво. Сега остава по-значимата. Вито 600 на Вито 600. Да. И коя купа подред? Четвърта. Да. Още което... Аз предния път бях казал, че съм трети с трите. Това всъщност беше много грешен факт. Сега? После го проверихме, да. Всъщност Дизела с 8, с 7 е то моят треньора стария с 7. Даже не са равни. Да, 7. 6 е Николай Димитров на Байван брат. Така. И вече после са някакви стари легенди, ма да, с 4 съм вече там в... Добре, значи още 1-2 години до шамарите. Да. Добре. Да. А ти какво питаш за самата купа нещо или не? Че тая година дали купата е била по-различна, дали по принципа на такова трасе или тая... Не, тази година беше от доста кофти. В смисъл, предните 3 години просто доминирах с бягане основно. Тази беше кофти, в смисъл, гадне да се напъваш. Окей. Беше готино. Все още смятам спорта за Мики Маус, но няма да... Окей, смисъл, браво. Бягам. Окей. Добре. Втория значим евент от трите, които съм записал, Комрадс се случи. Ние го следяхме. Всъщност той Комрадс и Купа България бяха по абсолютно на същото време. Да. И друг голям евент, Декатлон Рън. На който, айде да споменем силните бягания. На 5 км Фараона спечели, затвърди титлата от миналата година. Защити. И той 2 поред вече. Да.
С някакъв сериозен резултат. Сигурно. Еми да, 18 минути някъде. То даже не е 5 км, то е малко. Той е Това е 5 и малко, да, и 200. Добре, както е. Ставаше въпрос, че аз докато бях... Фокус. Айде, сериозно. Докато бях на Декатлон, че пейсвах, бях обещал. А И ти само не си ходиш, мислех, изтърва дека не. това Трябваше Аз да Стефчо, приятеля на подкаста от Купа България, дойде, пейсва Декатлон и се върна за Купа да стане България. 8. Да, ама беше... Виса, как се случва? той можеше да си позволи това, защото стартираше твърде назад в преследването. Да, А, то това ама... е в неделя. Да, това беше неделя и той Да, стартира на половин час след мен. Тук е 10, там е в 10 по малко. Да. Да, и беше, пейсвахме и аз през цялото време съм такъв. Ма колко ти назад? То имаш час път, примерно, или колко е? Ема не, той старта Не, беше 11:40 бяхме ние. 10:30 бяха другите групи, примерно. 9:30, да. Ама той не песва ли десятка? Не, 5. А, 5. Да, той дойде да се включи, Да. беше много яко и тръгна. И аз през цялото време само сутринта бях видял, че на Комрад се някаква сеч, в смисъл всички яки тръгнаха. И съм такъв в пейсвам 5 пейс, искам да гледам Комрад с какво се случва. И приключи всичко, отварям и гледам, първия беше спечелен. А, вече бе свършил? Да. О, Джордж Куше. Не знам как го направи. В смисъл, като изключим това, че се насра, докато бягаше, което мисля, че е фейер, докато бягаше с 100 пейс. Аз го смятах, неговия гап е равносилен на 5,50 часа на 100 км, което е 10 минути под нелегалния световен рекорд. Да. В смисъл, това е гигантска, ама гигантска. И не само той, те щупиха рекорда на качането беше на 2008 година на един руснак, дето е бил на Олимпиадата в маратона. И този рекорд на близо 20 години, те 3 човека го щупиха. И още по-якото, че Гърда, жената, дето вече печели за там 4-5 път, дето е с 2020 и малко маратон, тя е на 9% от този тип. Не само, че пак щупи рекорда. 2024. Да, толкова ли беше? 2024 маратон. 9% от мъжа? Да. Колко Тоест- е совето? Или? Не, тя даже е на 10%. Да, 10. Да. Тоест той бяга, може би най-якото такова 5-6 часово бягане на къвто и да е терен в историята. И тя бяга по И тя бяга- Да, аз направо. Мега И е. се прибирам в първи момент, нали, съм такъв сигурно са скъсили трасето. Нещо е станало. И почвам да сверявам, защото там има 2-3 завода всяка година се променят и всичките са като предните години. Нищо не е, просто някакви невероятни условия, супер много конкуренция. А какво времето хладно нещо, примерно? Окей беше времето. Изглеждаше В смисъл, слънчево. Да, толкова е, нали, не беше жега, но не е нещо да е облачно или да вали или такова. Пече си. Пече си, Да. просто много, в смисъл, тя мацката е на под 3,50 гап за 6 часа. На 3,50 не беше? Да, 3,48 гап. Което, в смисъл, това е, Много бързо. като го скелнеш за 7 часа, примерно за Витоша, е равносилно на моя рекорд на Витоша, който ние тук си мислим, че е басяка и някаква мацка го чупи Да. човек. В смисъл, много, много бързо. А мъжа тотално не го коментирам. Той аз си играя да смятам, ако се преконвертира към Итра, е 678 или 679, което е примерно... 900. 900, да. Да. Което е 7-8 точки над all-time Итра рекорда. Да. А какъв гап е неговото? 3,28. Да, 28. За... Като не знам колко са верни там elevation Цяло профилите в беше Страва. Окей, сега аз ги проверям. Но имаше няколко километра на скачването, които бяха с 3 гап. 3,00. Имаше един, да, 3 Смисъл, 0 нещо. То това Ти е представи си по време на такова бягане да имаш То не е 3,00 плавно, км. ами е- Не, той е То не около скачва. Да, ме ми звучеше абсурдно. 52-3 км, те там са група и той решава, че ще ги атакува. И Много явно- неравномерно бягане. Да, като бягаш на 3,20, атаката е на 3,5, смисъл, то трябва да ускориш. Ама да, аз целият ден прекарах в това да гледам това бягане, защото промени всичко, нали, аз седаш все едно утре бягане, от както бягам. Аз така започнах и това направо бях what the fuck. И Герда, която бяга 5,45, което пак си го представяме, че е примерно 6,55 Витоша, тя е станала, секунда да погледна, 38 в класирането. Представи си, ти трябва С рекорд на Витош. да, ти трябва да брейкнеш 7 часа на Витоша изобщо 8 да часа си къде е? в топ 50. В смисъл до 8 часа ти Смята ли си 8 4 часа? цифри, брат. 8 часа е 8 като. часа. Тук ходил ли някой? Има ли? Ти представи си. Той е ходил. Значи, да, в смисъл тя бяга цено 900 нитра, по-силно от Тове и от Кортни. И с 900 нитра си 38 в класирането. Това е повече А те от- спряха примерно бая яки. Да, те спря...
Това е повече от UTMB, от ОЦЦ, от ЦЦЦ, от световното. Аз направо целият ден го гледах това бягане, защото то в България не е популярно и в Щатите, което както Пупи каза, ако в Щатите не е популярно, никъде не е, защото... Нямаме медиа. А ти като му писа на попиле. Без да искам пратих едно емоджи на Пупи, но някакъв реакна, не ми отговори още, приятеля ми. Anyway, това беше за Комрадс, просто, да, понеже никой няма да го Между отрази другото, на- много впечатляващ лекоатлет е този Джордж Куша. Да, той има... И то не само на дълги дистанции. Той какъв е? Южноафриканец, но беше с, я провери, 1.47 или 1.48 на 800. Ай, да, верно. Той Което е има много определение. силно, в смисъл това дори колежанско е силно, 1.47 ако е. Аз отворих някакви моменти, времена нищо не ми говорят. Да, Но просто е, като чакай, гледам 1.47 е 1.4, бягане за човек, който е специалист на утре особено. Има 7.50 на 3К, което също е много Това е бързо. много яко. Имаше... Даже по-дългите му дистанции бяха по-слабите Да. като World Athletics постижения. Примерно 13.20 и 28.10. Нещо такова. Някакви ходения, бе, 13 и 20 на 5. Но мене това 800 рядко виждаш някой талантлив 800 бегач да е успешен. Винаги. И Джи Стефанов. Джи Стефанов е наистина такъв човек. Той е от 800 до... Аз не знаех До до скоро, че той завършва пресенк 160. Да, миналата година. Ето 800 до персенк. Джордж Коше има време. Той пак е Джордж. Да. Но да, на Впечатляващ е този пич. А другия, нали, фън факт от това е, че Пит... Пит за 18-та година втори. Един и същ втори. Той има Национален. второ място. Като трите му втори места, сумарно с под една минута загубили. Да. С някакви с една секунда, Без с тая 7 година. секунди. Тая година с колко е, чакай да видя. Май е повече. Май малко повече. 12. Да, тая година е 3 минути. Да. Добре, бе. Той Да, си да. ги би този, Кошето. Да, той даже имаше един пост в Инстаграм, много интересен. Туче. Каза, да, аз съм готов на всичко и хората, които гледаха, знаят какво имам предвид. Защото той през последните 20 км бяга и то фърчат някакви работи от шортите, всякакви цветове. Мога да си пуснете Да. феновете на подкаста Да. края на Ютуба. Имаше лайвстрим. Да, мисля, че... Как да Окей. се измият бързо крака от война. Да, аз, например, го учих това за един наш голям, който може да му се наложи на финала в Бояна. Значи трябва да го учиш шампанско как да отваря. Двете Това големи е неща. след това, да, като да стигнем до шампанското и преди награждаването ще му покажа. И третото, дето съм си записал пак много яко е Броканеро, което се случи и сега го гледахме преди да записваме. Броканеро е един Sky Race в Щатите, дето даже дебатирахме дали реално е Sky Race или само Sky. по-ниско. Ама Sky. да, имаше Sky Race. Той на високо стигаха над 2000. Да, но да, няколко години е компетитив, ама не е кой знае какво. И миналата година Nike решават да си съживят трейл сцената. Това създават ACG, т.е. Това блузата с... пресъздават ACG ли? ACG. Тази... Не, тя е до тебе. Това е да. Това е отдял ACG с дупки. И решават, че искат да имат някакво топ маркет събитие и обявяват гигантски пари. $30,000 за първо място мъже и жени, което е най-голямата награда на не мейджор. А дали са го проверили? Кое? Колко е най-голямата награда, примерно? Да, той имаше един сайт, аз даже ще го оставя в $1 бележките. повече. Да, защото примерно сега на българско състояние знаем горе-долу колко е най-голямата Да, награда. да, И- 5000 евро. 5000. 5000, бързохулка! В жълт фонд задължително. Но да, обявиха супер много пари и направиха яко проследяване, то беше 3 дена и сега гледахме лайфа и там много, много добре бягаха, като 3 дена, първият ден вертикален километър втория ден маратон. и днеска Да, и Sky Race. най-странно, че Nike казаха, ние ще инвестираме много пари в средната дистанция, което никой не го прави. Но е яко, защото дойдоха някакви хора от шосейни маратонци в Щатите. Какъв беше това? Рори Линклетър. Да, И той Конор бяга Армандс, май, Той да. бяга на вертикалния. Иначе, Да. аз според мен те вложиха най-много в тази, защото това е в Golden Trail серията. Така де, дистанцията. Може би ама за това тя вкараха може там да се парите. промени, в смисъл. Те Да, където да. да бият парите Но там, да, ще дойде отидат тях. 2.06 маратонец и Да. националният рекордьор на Канада по полумаратон. Да, и Суб двамата 60. не са на подиума. И някой той се стана чуди. 15-ти. Какво би станало, ако 2006 маратон? Или- Да, не пак нищо, брат. В смисъл... Не, показва, че са тотално различни спортове, нали? Да, то това е... Физиологията това не е една и съща. Да, тая дискусия просто много пъти сме я водили. Не е към това. Да. Боби, ти какво мислиш? Според мен Боби ще го бие. Рой Линклетър на Реално, бай кръсти голи връх. 100% ще го бие. да, на бай кръсто голи. Ма ти видя ли го, той Рори се държеше за стълбата, все едно за пръв път се качва по стълба. Е такъв А даже, аз защото му слушам подкаст, между другото сравнително готин на Рори. И
Там то с хоста му също е 2,9 маратонец. И обясняваха, да, че според тях ще е интересен проект, защото Рори от доста добрите катарачи в шосейното комюнити. Тоест, ако им взимаме думата за горе на истина, той даже от добрите катарачи. Ама не, ти отиваш може да е много по-зле. с най-яките бегачи. Да, че явно е огромна разликата. Да. Това е нормално. Ама да, Broken Arrow беше яко да, и да. имаше проследяване. Даваха го в канала на Nike, което ме супер много ме впечатли, защото то канал на Nike, той е само за някакви много големи реклами. Те не правят такива рандъм Примерно, евенти. ако излиза в лайп. Последното, което стримваха, май беше Sub 2 във Виена. Да, и сега е някакъв За Broken Arrow. Sky Race, човек, да. Но беше добре и може да си го пуснете да го гледате, беше интересно. При жените, яко, защото спечели румънка и тук си мислехме дали това е най-големия награден фонд, печелен от румънец по време на бягане в историята. $30,000. В смисъл, то няма много... Къде да ги спечели? Да, диамантената Не лига са награди са печелили по-малки. мейджори. Мейджор, Сигурност. да. Мейджор не е печелен. На UTMB е 20,000 сега, преди беше 10,000. Ма той май не го печели. Или го спечели румън. Спечели го, да. Или Ама става то май... втори, или какво беше. Аз не съм сигурен. Да, беше на подиума един румънец в много рандъм година, дето беше бягал Кениан Крик. Каньона. Каньона, да. Да, тук стана втори, не помня кой го би, примерно Иван Сираков. Сираков. Да, и после отиде и стана втори на UTMB и всички се някакво, ето, значи имаме хора за UTMB, бях споко. Но да, румънец не е печелил UTMB, не е печелил Comrades, не е печелил Мейджор маратон и то няма къде да изкараш $30,000. Това беше много интересно. Освен ако няма Витуша. Да, ма трябва бая рекорд за 30,000. А те са изключително развита нация в планинското бягане. Не знам защо. Румънците ли? Да, спрямо географската им локация имат супер много наброй. Яки. Прилични, да. Ние когато, точно като обсъждахме за рекорда за премията за Витуша и проверяхме какво има в близките държави, и остави, че примерно при мъжете имат 5-6 човека около 900, което в България имаме половин. Ами при жените имаха супер много. В смисъл, ние даже правихме някакво сравнение, че примерно ако подредим женските итра бягания миналата година в Румъния, Витуша рекорда ще е 8-то за годината. В смисъл, ще имаше 8 румънки, които бягат по-силно. Те и на дълги, такива 24 часа. Да, имат много. Те правиха европейско първенство на 24 часа, дето ние бяхме в Тимишоара. Аха. В смисъл, федерацията им иска просто да се занимава с планинско и утра, което... Обратното на нашата. Да, точно като при нас. Да. Добре, Broken Arrow мина и последният евент, който само ще го кажи, споменем. победителите? При мъжете, При мъжете да бе, ние не казахме при мъжете какво стана. Да, това беше всъщност, интересно. обичайното, което става всеки път. Освен, че спечели румънка. Да, кажи тя да пие. Да, обичайното принцип приятел. на всяка Golden Trail серия е Ел Хюсейн Елазауи да почне леко, да стигне първия, както и на Загама, нали се случи съвсем скоро, да стигне първи да го мине на финалния. И изглеждаше А то на сякаш... финала е много бегаемо тук. Да, финала тук е, то е реално горе-долу просто много голямо качване и много голямо спускане. Нали, с малки изключения. Имаше, да. Чупено, но върви. Но финала беше примерно 3 км, черен, мек път, стръмно спускане. Просто бягане на абсолютния макс, да. Да. И Елазауи, нали, т.е. Ел Хюсейн е известен като най-добрия и финишър, също така, нали, най-добрия спринт финиш се едно има. И почнаха да се напъват на 2.30 гап, сигурно. Да, 2.15 реален Те пейс. изглеждаха да се Изглеждаха нереално бързи и решихме, че ще се случи това, което винаги се случва. Той Ел Хюсейн почти няма загуба в историята си последните 2-3 години. И изведнъж имаше някаква контратака от Филемон Кинееца, Омбого, да, световен който шампион. опита да го мине. Ел Хюсейн му даде някакъв Едно марокански лакът. А това за втори път. Той на миналата година... на финала на Golden Trail серията в Италия миналата година пак го направи също нещо и успешно го направи. В смисъл, успешно затвори. Ма тогава бяха много на финала и някак си беше без да искаме. Ма там има много Да. по-тясно. Да. И ставаше Защото дума за беше същия. доста Пак беше широко. Филемон тогава. Да. Те си имат история, но този явно малко мръснишко играе. И този пътя беше 10 метра широк. Не знам какво очакваш да стане да му препречиш пътя. Просто ще мина отляво. Мен ме изкива, че просто като се разминаваха и Финемон беше някакъв, само да Брат, ти гледна и какво беше правиш? и после го резна на 15 секунди за една минута. И си спечели Филемон Да. Бого, втори Ел Хюсейн и трети беше Патрик Кипенгено. Да. Другия кениец. А при жените, нали, румънката Мадалена Форея, втора Тази
А не, втора си. Също втората, с Джойс и Джеро, Да. Кениката фалира, стана трета или даже четвърта. Четвърта, да. Ми заедно бяха. На В финала. финалния спринт, да. А втора стана на Кубашли, как се каже? Не, Нинке, она другата с... Лорен Грегори стана втора. Окей, добре. Много яка американка Да. просто. Да. Ще чакаме да излезе итрата да видим как е, но най-вероятно ще са силни бягания при мъжете и при жените. Еми, имаше рекорд при мъжете, почти сигурно. Да, ма то... То трасето сега е било на като- 2 години, аз не да. знаех. Преди бе Добре, различно. по- Но По-бързо от да, миналата. същото като миналата, примерно. Да. Или по една Няколко минута. секунди, да. И четвъртото голямо бягане, което трябва да споменем, от преди 2 дена и 15 часа приятеля на подкаста тръгна на море. Да. Да. Приятел на Има- подкаста Генчо, тръгна кажи на ти. море. Петър фотографър. Така, по-известен. Тръгна по коме мине. Точно Как така. върви? Добре. Добре За върви. песни Коцев покрива доста... Да, Коцев, може да си пуснете тук минутка за реклама на ФКТ BG страницата, която преди се казваше Ранализатор до вчера. Коцев всеки ден пуска ФКТ Еспресо, едно видео, в което обяснява как се движат активните опити по Коме Мине. И Пешо се движи добре, някъде за около... Нещо около Мария каза. Да, беше тръгнал малко по-бързо, после имаше някакви драми, сега е по-скоро около 6 дена. Аз много не разнам разликата между 5 и 12 и 6 дена, но там някъде се движи и тук, ако си настига пуснете... виртуален Петър Христов. Да, Петър фотографър настига Петър Ушите, Виртуален. и изпреварва Христо Минков от бавния му опит. Добре. От бързия, не от бавния опит. А на Коме ми не, горе-долу вече изяснена ли е тактиката кой и кога спи? Или още много има Не. разлика? Няма да коментирам, на защото рада. Гочев ще ни се кара. Да. Да. То уж е много индивидуално. Да, питам дали горе-долу на едно и също място хората правят почивка за сън или... Ами Май съм сякаш различен. има и не такива по-големи хижи. Да, Май много зависи дали тръгваш по свето или по тъмно. Това ще я да кажа. Те в момента мисля, че метата, дето се опитат да разшифроват е кога да тръгнеш. И има всякакви тръгвания. От късно вечер до рано сутрин. Зависи, предполагам, от целта ти на финала. Да кажем, че е най-съща целта, примерно там рекорд, Да. нали, 4 дена. Аха. Защото, примерно, единия, не си спомня, кой май пеше ушите, беше пробвал да тръгне вечерта, да бяга цялата нощ, целия ден и да спи вечерта. Да, то има някакви участъци, дет на тъмно са гадни. Това звучи окей. Което има някаква лойка. Първо, Да, защото е хладно. ще се наспиш по-добре, хладно е. Да, зависи от Да. откритите Да. участъци, мога да ги минеш по вечер. Гочев пък едната година беше пробвал да стартира преди обед, да бяга целия ден, цялата нощ, целия ден и да спи примерно на 30-я час или нещо е такова. В смисъл, чак на Пък втория като ден. замисля, не е ли по-добре от към да ти е по-хладно да бягаш през нощта? Да, има някои места, дето не може да се ориентира. В смисъл, ние тук сме се събрали хора общо с 0 км по Коме Мине. Сигурно коментираме, че Аз може би имам 5. Аз днеска питах Гената къде е добрил, аз не знае дали е в първите 100 км от това нещо. Аз съм заложил, че Пешо фотографър утре сутринта понеделник ще слуша подкаста по трасето, той няма да спре преди това. Тъй като Той ако че финишира- подкаста няма спре до финала. Да. Няма Няма да спираш до Не финала. спирай, моля те. Да. Той като финишира, ще му направим онлайн кореспонденция. Не като финишира, като си почине, ама ще запишем 5 минути да разкаже за опита си по Добре. Коме Мине и ще го пуснем на феновете. И други хора, които бягат по Коме Мине, също така. Така, с това приключиха евентите значимите, да. Защото има няколко незначими. Има, ама да, те са достатъчно незначими. Този път няма да имаме новини, само ще кажа, че понеже една не мога да пропусна, Фрум ще кара 225 км морско колело. Моля. Трябваше да видя какво е морско Водно колело. колело. Водно колело. Не водно, имал... Да, Морско обясни. колело. Морско колело. Това морско колело, караш в морето. Колело изглежда като велотренажор, само че се кара и виж го. Това е дето е такова, планката, като бе. крило е и те издига над водата. Нали? Да, и имаш перки. Такова педали и те задвижват отзад някаква перка. И ще кара 225 Аз с това км. скоро скара. Нямаше да е. Не Може би ще е питай. около 7-8 часа. Съмнява, 7-8 Не, това часа. толкова бързо да се движиш. Това е 30 км в час, брат, ти на шосе се движиш Те толкова. някакви лодки дигат по 100 км. Защото имат платна. Има платно, което да хване 30 квадрата вятър. Колко километри е Ще видим. платно? Аз слагам над 12 часа. Аз даже не знам Или да дали се е в отдави. дни. В смисъл, аз мисля, че това без се добавка ще е в дни.
Аз ще спиля. Не, ти не можеш да се движиш бавно с такова нещо. Не. Гената колко е карал водно колело, брат. Морско Той знае там между 3 и 4 гапа оптимално. Ама не, ти ако намалиш, ще потънеш, бе. Там над 5. Питай Боби. Боби, кажи. О, добре, тази новина просто нямаше как да я пропусна, защото като я прочетах и си казах, това го оставя. Но другите ги Имахме други скипваме. новини ли? Имахме някакви, ама те Няма не ли са да толкова коментираме интересни. Томчо? Не. Не. Минаваме по същество на двете предстоящи събития, които са много големи. Western States и Витоша. Първо Western States за феновете, които няма да бягат Витоша, защото него си го следим всяка година. А и защото Витоша почти един час разговор. Western States тази година ще е доста яко. Ако използвате raceiq.fkt.bg, платформата за лози, която после ще проследим и за лозите за Витоша, там може да влезете да видите всички, които ще участват. Тая година най-вероятно освен ще падне рекорда на Western States и до старта стигат всички яки. Защото миналата година имаше джимката не стигна, имаше контузени. Аз само съм си записал фаворитите за хората, които следят им е интересно. Джим Ломсли се връща за 5-та победа и опит за да щупи рекорда и да покаже кой е шефа, боса. Франческо Пупи, най-якият приятел. бегач на ултра и супер ултра бягания в последните години, дебютира на 100 мили. Моя приятел, с който си пишем. Адам Питърман се връща, който е шампион, най-бавният шампион на Western States. Но тези хора имат история да стават после най-бързите. Хейден Хоукс и Зак Милър, които също... Зак Милър, това му е първото бягане, не знам дали знаеш кой е Зак Милър. Да, С мустаците, оня. Да, и Гената го знае. Да, Боби също го знае. Милър, да. Да. Зак Милър бяга яко утре от 15 години и за първ път стартира Western States. Витоша ще да кажа. Той ще е як. Ханс Троер, който бил в добра форма. Ти не го следиш, нали? Да, аз в него се препознавам просто. За хляба с клас. Да, наистина. Аз по-скоро си мисля, че ти би се препознал в Пупи, отколкото... Между джимката и Пупи има много... Аз като гледам... Аз под препознавам предвид характер. Пупи е някакъв скучен просто. Не, аз като профил бегач. Може, да. Много приличат на нашата ситуация с Витоша. Джимката е някакъв, дето е бягал 100 пъти, има опита. Джима и много бърз, все пак има трак бекграунд. Бавен ли ма нарече? Ма ти не си човек, който идва с трак бекграунд. Говоря ти като... Дикатлонеца, да. Говоря ти като връзка с състезанието. Като връзка, да. Аз като тип бегач им предвид, че по-скоро. Защото Пупи, примерно всичките си интервюта, боготвори Треша и обяснява как само е първото, дето реално се тренира за мускулна издържливост и време на крак. И не прави качествени тренировки. Да. И на мен ми е много трудно. В това отношение, като го слушам, много ми напомняше на тебе, това ще е яко. Ханс Троер и тук някакви други, които само съм допълнил, някакви ботове, като Даниел Джонс, Антони Косталес и Килиан Жорнет, който явно ще стартира, въпреки че куцал от 17 години или нещо такова. Нещо има на коляното. Джеф Мугаверо забрави. Него съм го написал след Ханс Троер, ама... Не го спомена, той е най-готиния пич от тях. Рушето няма ли да бяга? Не. Той не се класира дори. И горкия. Той няма. И при жените ще от това ще кажа, че е интересно, че тая Дженифър Лихтер, която спечели Блек Кениан с много яко време, и тя ще дебютира на 100 мили. Нали? Да, това е. Western States приключи, просто аз не мога да го скипна и трябваше да си кажа фаворитите. Направил съм прогноза, може да се изправите срещу мен на RaceIQ FKT.bg. Витоша, на коя минута сме? 40, т.е. около 35. Идеално. 40. Значи имаме един час за Витоша. Аре, Гена, ти почваш. Тъй, за колко ще стартира Бат Генчо? Да, Генчо вече не знае какво прави. Кажи сега, разкажи как мислиш и дай ние ще ти дадем наживо съвет. Да. Първа Витоша изобщо. Реално не сме. Не, как? Добре, да, кажи сега. 20-та завършвам Витоша за 14 часа 14? и 50 Ко минути. спрала, 15? знаеш колко време това е. И съм бягал от 3 месеца. Да. Окей. Да. И сега искаш да е 2 пъти по-бързо. Да. Между другото, първата ми Витоша съм бягал от 3 месеца и бягах 14 часа. Така че ние сме един човек. Респектабъл. Да. Следващата година май тръгнах с Гочев
за около 9-10 часа. Уха. Само като чуеш 9-10 и знаеш, че не е имал никаква представа какво се случва. Да, само сещам, че спирах на някакви пунктове и след това бягах с 3.30 да стигна Гочев, да може да си бягаме двамата и фалирах на Чуй, обаче завърших на Завърши. Ярово там. Добре. Да. Пона свърши на Чуй, но приключи на Ярово. Да. Тежки нокаути. Сега се чуя дали да бягам 8 часа. Или 7. В принцип мога и 6. Ама се чудя дали да бягам 8. Знаеш ли как звучи това за всички хора, които от 10 години тренират там и са някакви гласи? И Генчев бях по трасето вече 3 пъти, в 8 часа, окей, някакво. Един път бягах с рекорд пейс, 40 км. Следващи бягах за 8 и 10. Не ми пукаше. Не, то супер Бях смешно. замахал с пламката просто. Супер смешно, защото реално има шанс. За всеки друг, който би го казал. Няма. Но да, Гената с 3 тренировки и 5 седмици по бягане, реално може да бяга близо до 8 часа. Да. Та сега се чудиш дали да стартираш за толкова или малко по-бавно? Проблемът е, че ако стартирам и нещо се обърка, дори едно нещо, най-вероятно няма да успея Няма да успееш какво? да бягам за 8 часа. Да, така работи. Да. Дори нещо да не се обърка, може би сметките, Да. които са Генче бягал 3 пъти, пак няма да излязат. Нали? Ама в същото време да бягам над 8 часа ми се струва някак си лично. Това ще е първият? Леко ходене. Ами, Втория, ще какво ще... дura брейкне. Да. Аз ще се напълвам там 8 часа, ще умирам. И накрая ще бягам 8.20 и ще А на видя мен ми Гочев. викал просто пусни някакво състезание за кеф. Виждаш какво е, нали? Ама за кеф, Витоша, 9 часа, прямо 10, не знам. 12. 12-14. Витоша не е състезание, което бягаш за кеф. Да, това е. Съгласен Съгласен бягаш съм. да се предизвикаш. Те повече от състезание За не кеф са, но бягаш, Витоша специфично хич не е, да. Да. Той е като да завършиш маратон. В смисъл, яко е да го завършиш, ама реално всеки, който тренира от по-давно, отива с някаква цел. Никой не бяга просто мога ли да избяга маратон. Да. По-добре с една тротинетка да го мине. Да. Или с морско колело. Морско водно. Морско. Каквото имаш. И? И не знаеш. Ими не знам, наистина не знам. Писах на Гочев, Правя да му отговоря. Извини му се. Не го такова. Ама добре, как вчера като бяга 8 и 10 докладница пейс, как ти А толкова ли беше наистина? Да. Аз го проверих ти не беше ли тук? Сутринта, от 9 докато чакахме. 8 и 10, много равномерен график до там имат. Аха. Да, сигурно са го знаели. Да. Значи усещаш, че съм малко по-бързо от леко бягане. Супер, то така трябва да се усеща около този ренч. Да. Ама в същото време, аз не мисля, че докладница мога изобщо да усети. Много е рано, да. Много е късо. То това е, че ти ако докладница си усетил каквато и да е умора, не ти е е окей, рейспейса. Да. Да, Малко ма- се чувствал като просто бягане. Ма той и рейспейса ми да е 9 часа, пак няма да знам. Нали? Да, вероятно. В смисъл, ако си във форма за 9 часа и бягаш до 8 докладница, ще го усетиш. Да. Но да, Съм такива... по-девет. Да, Това е надяваме окей. се. Това е Да. окей. И? Еми... Какво решаваш? сега ли? Не знам. Ще реша... Добре, на каква вълна си, айде. Еми, не знам. Не ти се бяга над 8. Не. А би ли тръгнал сам за под 8? Ама Да, ние- защото по ние той, че искаме- трябва да тръгнеш сам. Бих, да. Ама не искаме да съм човека, който тръгва за 8 часа и финишира за 9, защото е паден. Това са всички хора, които са тръгнали за под 8 в историята без шадура. Еми, не искам да съм като тях. Да. Не знам. Интересното е, сряда бягах един маратон. Ей тъй! Трябваше да е... Примерно третия в живота му. Да. Реално исках да бягам 50 км, само че се изморих. В смисъл на Защото се тренировка. оказа, че ми е маратонско темpo. На тренировка не мога да си позволя да се изморя повече от това. Да. Нали, натежаха краката, не ми Да. се бягаше. Ма ти в жегата на морето. Да, на морето, в обзор. Напред-назад. Напред-назад, километър и половина в посока. Поне яде ли?
Ядох, да, 80-90. Той грама няма на проблем. час. Той беше един от първите ботове, да почна да яде. Още на К3, коя година е било, не знам. Да, там си 22 примерно. 60 плюс. Да. Още тогава аз спомням, че точно вече бях почнал да ям повече и тогава още ми се смееха как нося по толкова гелове. И Гемшо ми каза, че беше изял. Ние мерихме в калории тогава, защото не беше дошъл още вайрал грамовете. Помня, че беше над 250 грама на час, 250 калории, което Да. прилично. Супер. Малко е, но за тогава беше супер добре. Да, изморих се на този маратон, който трябваше да е повече. Колко стана маратон? 3,7 май. Ага. 4,25 гап. Това е доста по-бързо. Не доста, но по-бързо от 8 часа гап със сигурност. Да, но вижте, интересно е, тръгнах абсолютно ходене 4,20. Да. След на 30 км 4,27,8 завърших на 4,30. Да. Ама изцяло на такова на чувство. Да. Да. И сега егото иска под 8, краката 14 часа. Пък мозъка казва 8,20 сгочен. Защото според мен всички тия дето, защото никой от вас не е правил контролно или има какъвто и да е опит, нали, говоря ти, Данчо, Джи, аре памката не го бъде, той има опит, ама Гочев, цялата тая група е всичко между 8 и 8,40 сигурно е реалистично. И според мен нали, ако просто целта е да бягате силно, най-добре би било тръгнете нещо 8,15-20 и вече се тъпваш за това, че няма да фалираш. Това обаче значи, че се лимитираш, ако тръгнеш за 8,15, че няма да бягаш под 8 часа. В смисъл, не си във форма да направиш такъв негативен сплит, то ще е Това ще е супер реално грешно пейсване. равномерно пейсване просто ще. Не, това е много голяма разлика. Ако тръгнеш за 8,15 го изкараш също. Горе-долу моята миналата година и той е примерно 4-5 минути. Аха. 15 минути са много. В смисъл, той е буквално негативен сплит, без да взимаш предвид, че на ултра негативният сплит е мега негативен сплит. Та, най-добрият вариант е да се тръгне една група, защото всички са там, хем ще следите за пейсване, за ядене. Обаче да рискуваш да няма... Ти ще следиш ли другите? Не знам, вчера като бях с палката ми беше малко досадно да бягам зад него. Така ли? Да, с челника някакво... То малко гадно се вижда. Някакво 10 метра. Даже отзад, като има някой е още по-гадно, защото ти прави сянка на особено ако челникът ти умира. Тогава се вижда. Знам какво е, Боби, знам какво е. Моя умираше и аз накрая виждах повече сянката си, тогава вече се наложи да спрем. А ние също нещо, аз там му казах преди 3 години, той се запознахме на една Витуша 23-та, да, дето той беше решил да стартира в нашата докладница, да. С някакъв фенер. С челник с 3000 лумена. И моят челник същия като неговия снощи умря, нагоре до същото място и аз тогава последните 15 минути нищо не виждах и той ми светеше отзад. И вчера стана обратно. Аз светех и така от една гледа да може той да вижда. Много е гадно. Но да, малко е неприятно, иначе аз съм съгласен с това. Докладница е гадно това, но то защото тясна пътеката, да, след това няма къде, защото ти към Студена е широко, после път да не говорим към Чуй Петово, Смило. И то вече може да се поразкъсате нататък. Да, то ти не си представя, че стигаш 6 човека. Той има 5 човека под 8,30. И те сега искат нови 5 да влязат. Ама те и са решили, че ще са заедно още, защото той дори по-малко се чуди. Да, идеята е, че най-вероятно ако тръгнеш за 8,15 ще има хора около тебе. В смисъл няма да си бягате през 30 секунди и да не си говорите. Ама да, си лимитира шанса за суп 8. Моето мнение е да навиеш пламката и двамата тръгнете за 8. Защото той също според мен може да бяга 8 и не си вярва по някаква причина. Знаеш какъв е проблема? Проблема е, че ако на толкова дълга утре, особено на хора, дете не са свикнали, прекалено рано ви стане гадно, няма да завършите. В смисъл, буквално, ако ти стане гадно, примерно на 70 км или там някъде в тая посока, около брезите, и вече си такъв, окей, ще стискам зъби. Сега ти е станал гадно на 35 км на маратона. Ма ако ти стане гадно на 28 км на маратона, просто си чао. Да, ами аз се надявам, че като знам, че гоня 8 часа и някак си това ще ми поддържа мотивацията. Докато 8 и 18, айде ще намаля за 8,40. Това реално всичко по 9 почва с 8. Смисъл, най-епичната цел, освен суп 8 в тая територия е 8,12. Да. 8,12 е на Сашо този рекорд, аз винаги въпреки ебавките го казвам с много. Това е, буквално това бягане щупи представите на хората в България за утре. Преди това, буквално всички си мислеха, че трябва да ходиш там някакъв хайк, спираш. Какъв е рекорда преди това?
преди това трасето го имаш само една година, Гридин го Само спечели. 2017. Да, 8.40 То и тогава нещо валя. само загубване. То тях не ги хвана, да. Да. Но примерно е бягал към 8.40 ефорт, с малко загубване, след това Сашо 8.12, в смисъл никой не го... Аз си спомням след това седмици наред бяхме някакви мали, какво се случи. Като комрад. Като коше. Аз си спомням, като почнах да бягам, още беше рекорд и някак се усещаше като това е бягането. Да, има много... Както сега се усещам. Да, или бягаш под 8 часа, или под 6:56. 8.12. После 8.30. Да, и аз за това, в смисъл след това примерно пламката и Шедура бяха там 8.4-5, нещо е такова. Аз бях 8.7, ама просто това 8.12 в момента, в който се случи, е толкова емблематично, че аз ако бях във форма за около 8.15, бих тръгнал просто с идеята мога ли да бягам около 8.12, защото като всеки дето бяга от 10 години, тогава си спомням как всички супер много ни респектира. В смисъл беше... Никой не може да си представи какво се е случило. Да, ама сега знаеш, че трябва да ядеш гелове и... Да, в смисъл с всичко, час което по-надолу. знаем сега 8.12, нали, Да. 10 човека ще тръгват за това време, но все пак малко хора Може са да се бягали. случи това да е комрад с бягането в България. Може да, не знаем. По-скоро не обаче. Или примерно след 10 години да са някакво в 7 часа е ходене, брат, нещо или за 7 часа ще тръгваме, аре малко по-сериозно. Да, ама да, не. Ще видим сега как са, всъщност един от фаворитите, който тръгва за Пиците. топ 8. И аз само да видя, говорете си вие, аз докато видя кой е приятел на подкаста звъни. Той тръгна да говори за някой за победител. И други яки бягания са Иво Атанасов. Мисля, че има Той като спечелва с колко е? май 8.18. Спомен. Не знам, аз примерно с това не мога да релейтна много. Той постоянно мисли за искам да бия на Сашо времето от еди кога си или на личното на еди кой си от еди кога си. Мен това никога не ми е мотивация. Наистина, странно ми е. Ти за колко тръгваш? Не знам. Искам да бия времето на... Не, някакво старо време на някой от някога. Не е ли някакво странно Ема ти това? не си бил роден, брат. Рекорда ти- на трасето е едно. Това е рекорда. Ама не, това е... Да бия в на смисъл- Шабан маратона от Шабуа, като е бягал. Спокойно, 2.25 е яко, защото биеш на Шаби времето от 2013. Мен не ми пука, буквално. Не знам, в смисъл... Не, аз не казвам, че Да. твоите грешни или моите правилно. Просто аз Просто, не релейтвам да. с такова нещо да си мисля за Това, някой. за всеки, който бяга тогава 2016, 17, 18, това беше може би същата... За тогава разбирам, да. Както миналата година, като бях суб 7, такава реакция беше тогава. И сега Да. ми се струва смешно, че е било за 8 часа, ама тогава промени изобщо как се гледа на утрите в България, като реално като спорт. Да, И- ще видим след колко? 10 години? Нищо няма Да, спомен. Дали някой ще тръгва за под 6.56? Според мен, да, това е друга тема, но това 8 и 12, да, аз ако съм близо, просто е така, ще си го имам като едно на уме, знаеш ли, брат, Сашо на кисело мляко и с гуменки е бягал 8 и 12. Също е след 10 години, Да. примерно. За Не, аз даже за това повече го разбирам. Някой, Просто ако почне- Кубък ще трябва да казва Иво има 8.18, Май друг има 8.6, 8.6. нали? Все едно такива исторически бързи Да, да. бягания. Тия другите, да. Искам да съм седми в all-time листа, не пети. Реално, ако си на 10 секунди, сигурно би ти било яко да се напънеш, но да, не... Още нямаме толкова Не, че трябва да гъста казваш за листа. някой друг. Казах, че Иво не знаем дали се е регистрирал. Аха. Да, всъщност не е регистриран. Той преди Да, 2 бе. седмици каза, като се видяхме, че в супер форма ще бяга, ама миналата седмица... Карл Корел търсил ли си? Не. Може да е... Аха, в старта, в регистрацията. Ема не, аз гледах всички И аз май ги чужденци. прегледах, нямаше, да. Защото аз проверявам всяка година, имам навик, вада всички чужденци и ги проверявам в Дуф и Фитра. Един по един да видя дали има някой як. Няма никой як. Не съм нито мъж, нито жена, очаквано. Но нямаше Карл Корел. Дано всичко да е наред да се регистрира. Аз реално съм се регистрирал. Не, той сравнително скоро май беше Последната казал, че ще година. бяга. Съм при Генчо 7. каза, че нещо са чули. Ами, каза, че не е сигурен дали е в форма. що? Боби, знае ли нещо? Боби ти? Нищо не знае Боби. А това когато го казва? Той не му е интересно да Пет пише. Камаран бяхме с Тошко. Миналата седмица. Да. Минал цен. Не днес. Не вчера. Да. Преди 8 дена, да. Да. Вчера? Защото на по-предния пък каза, че е на... Дано... Все още има Странно. време. Тя регистрацията е отворена поне до петък. Така че би трябвало да... Аз още не съм се регистрирал даже. Да бяга. Той е от интересните. Може да се включи с теб и Бламен. Да, защото той със сигурност... Всъщност той даже със сигурност съм според мен на майндсета под 8 или Да. нищо. Да, реално, ако Да. той си... Проблема е, че отпуснеш- неговото под 8 е 7,50 поне. Да. Еми, той има опит, реално може да прецени горе-долу. Може.
Да. Доста повече от мен, Джисте и Гочев. И Данчо. О, Данчо. И да ти в тая група, брат. Ти, Данчо и Гочев и Джистев, в смисъл... Да, Еми, не, Гочев е най-адекватен от вас. Гочев има 9 и нещо още. Те са много интересни, особено Данчо, Генчо и Джи. Наистина, тия тримата са ми много любопитни. Данчо и Генчо, двамата имам по някаква причина много вяра в тях. Не знам защо. Сигурно съм баясна, че са ми приятели, ама съм много вярвам, че ще успеят да бягат тях. Ама Джи също е. Джи от тия има най-много опит с нещо. Джи е тренирал най-много от тях, също Да. така. В смисъл, И реално му пука поне малко за графика. правеше дълги по трасето. Добре, знаеш какво ще направим? Аз сега казвам, извадил съм, чакай само да видя. Това игра ли Графика... е някаква? Не, до студена графика на сплитовете за 8 и 8:15, защото ме питаха някакви хора какъв е. До студена. Да, до студена. Значи за 8 Да питаме часа... ли да видим Генчо дали ги знае? Той дори не знае къде са пунктовете. Не, аз знам едно нещо. Студена е преди, че е пътувал. Чакай. Чакай. Яро, знам, че 8 часа графика, кладница е 1,55 и 50. Да, 1:55. И студена? Около час. Даже не е вярно. По-малко е към 40 минути, ама е. 41 минути, да. 40 минути. Реално, ако си в 9 часа и тръгнеш за За 8, 14 часа. Той ще си каже, 19 минути пред графика, я лекичко към чуй. Да не бързаме с Гоче. Мане. Намаля. Ще гоня Боян. Аз съм за 50 минути, рекорд. Той наскоро ли мина Боян тук? добре, 8 часа графика, 39 минути на Тихия, 49 минути на Вадая, 1:55 на Кладница. И 2:37 на Студена. Хората записват сега. Ще има хора, които ще си го запишат това. Не, аз не се шегувам, да. Ама те реално, ако бягат за 9 часа, може да напишат този график и да си го сметнат. Да, докато е само бягане, докато няма ходене, е горе-долу равномерно. Проблема е, ако на някакви места почнеш, защото като ходиш обвесли губиш повече, отколкото като бягаш. И в момента, в който графика стане пейса, авариджа стане достатъчно бавен, достатъчно иска усилието, че да ходиш, и вече всяко изкачване става пропорционално по-бавно, непропорционално по-бавно, отколкото... Затова не можеш да вземеш графика за 7 часа и да го скелнеш за 12. Но примерно да кажем 8 до 10 е горе-долу окей. То къде имаше сплитове? На Владая? На Студена? На Владая има, да, на Владая има... И после чак на Студена. Да. Време измерване сега. Да. На Владая, мисля, че 44-та минута някъде беше, защото аз една година бях минал 44, нещо е такова. Но там има, да, т.е. точно. Да, там го знам. Той е на пункта точно. И ама Да. в Кладница нямаше. Не, в Кладница няма. Ама Което- в Кладница имат много хора. Те там... Не, ама примерно някой, ако следи онлайн, се запише тези времена, иска да следи Генчо. Как Ще ги върви? следи на Студена. То от Кладница Студена няма 1 час. Например 40 минути. Така, и 8:15. Значи, това дето го казах, все едно са ви бързата. Не искаш под тия времена. 8:15, 41, Тихия, 51 Владая, 2 часа на Кладница и 2:44 на Студена. Абе, над 2 накладница, по-добре спирай там още. Да. Ако си над Общо 2 взето на часа. Кладница искаш да минеш между 1:55 и 2. Така Съм свеж, значи. То се тая. По 9 пада. Добре. Фаворитите. Къде е ли у нас снимка, където бях извадил? Да не си правил колаш. Колаш ли има? Авенджърс. Чакай, що казахме само за Студена. Сега толкова. То след това... Patreon имаме. Да. Трябваше да чуи. Аре ще ви кажа, на Чуйпетоло е 3:35 за 8 часа и 3:44 за 8:20. И 2.44, 3.44, точно час е за 8.15. Да, толкова е 1 час. Значи това е час, Генчо. Това е горната му Гледате, граница. нищо не разбирате. Да. Кажи на Боби да записва. Не, то, Той ще често бъде? казано, Да. Ще съпортва ли? Сапорт. ама ще бяга или ще съпортва? Как ще бяга? Няма ли бе? На финала е нещо там. Няма да бяга старт. Нали отговорихме? Старт студена няма. Защото се чудише да бяга, да, защото ние планираме да имаме Кладница, Студена, такъв групов съпорт. Ох, не знам, с него говорете. Боби, кажи. Боби, прибирай се. Той май не е надъхан да се портва. Добре, това ще го организираме през седмицата. Така, фаворити. Хората, които съм си извадил просто като направи са ми впечатление, вадил съм само хора с потенциал за под
8 часа. За под 9. Добре. Иванджиков. Тук ще има много обидени. Дали е? За под 9 всички, които имат дори теоретичен шанс, наистина... Ето сега обидим много хора. Да. Аз съм с вас хора. Мисля, че ще успеят. Как Да. да ще Подкрепи ги. успеят? Добре, мисля, че на всички им е ясно, че Иванджиков и Шадура с разлика първи и втори, като там не знаем точно какво ще стане, сега ще видим. Но тия са ясни. След това има една голяма група, начало с Пламката, Генчо, Данчо, Гочев, Потенциален ниво. потенциален Иво, Джи Стефанов и Тони Кадиев. Тия всичките според мен могат да брекнат 8.30, ако деня мине добре. Колко 8.30 не знаем. Нощта. Да, нощта де. Не е деня, тя нощта за вас Това е- реално деня е важен. Да. Да. И след това около 9 часа групата на преследвачите, борците за топ 10, съм записал, тук ще има доста от нашите. Ние имаме тази година една сериозна група. Жоро Спасов, Жоро Василев, Добри, Митко Томев, Емо Генов и Тони Петков, И приятели Бази. на подкаста. И Белия заек. Да, тия И те не Running са Zone. платили. И преската? Преската и Ясен Дудин също потенциално суб 9. Той ще тръгнат за суб 9, не знам дали ще бягат суб 9. И Стилян Аврамов, О, да. ако пусне. Ми беше записан. Да, платил е даже и Емил Нетков, който миналата година имал 9 часа и нещо. И малко, да, май беше след фреша. И един француз... Жулиен. Жулиен. Ма той 9 е също много, 11 примерно. Ма той на 2 години има 9 и нещо. 9 и нещо, да. Така че той Жулиен. казва с По принцип е потенциал. бърз, ама явно Кой е вече. това? Един бяга Един на петка. французин, да, бяга в Западен парк и на хикселите. Може да има Да. повече победи Но от... 2 години има 9 и нещо. Не. примерно. Съмнявам се повече от Стевко. Той има Добре. Стевко Няма смисъл да 43 победи. Така, това са ни май всички Доста вълчери. фаворити. 3 часовника си купил чунто. Да. Няма да казвам. Лоша инвестиция. Тия пари. При жените... И ако продаваха с 3 2. Не, аз колко хиксела ще да съм спечелил. Ами ще се наложи, да. Всяко След неделя. нощи ще се наложи. При жените единствените две регистрирани до момента фаворитки са Надя и Моника. Мария, по неофициална информация, няма да бяга, въпреки че се чудила. Въртят се някакви слухове, че може да бяга, но не е записана, така че Да. може и да не бяга. Пак регистрацията, аз съм се регистрирал последната седмица няколко пъти, това е напълно И предстои. нормално. И предстои Евентуално. да се регистрирам, треперете. Иво също не е регистриран, а си е съвсем фаворит за подиума, докато не стартира или не стартира, не знаем. И колко подиума има? Имаш ли идея? Не така. Иво има 2 победи, 2018, не 2017 и 2020. И поне още... Има един подиум с тебе, Да. аз ти и той сме тримата и И трябва да има още един с Сашо. аз с Сашо има И подиум. с Бая, Гридин? да. С Гридин не знам дали има. Те. Иво според мен е... Ако Еми. се дават 3-2-1 точки за първо, второ, трето място, сигурно след мен има най-много точки през годините, най-консистентно е бягал Витоша, пък ако не бе спирал 10 пъти на Ярлово, охо! Ама да, той е фаворит. Надя, Моника казахме, Мария се чуди и Полина ще видим. Там не се знае регистрирана ли е, ще бяга ли, ще видим. Но при Милица, на жените- която се надявахме. Милица не е Не, регистрирана. аз доколкото знам няма да бяга със сигурност. Да, то Като според... гледаме жените как ще се справят с рекорда женския. Ами честно казано... Ти наглеждаш не ли съм- подготовката им? Не наглеждам подготовката. Не съм много обнадежден. Аз... Ама за 5000 евро. Ами... Колко евро ще се напънат? 5000 евро! Честно казвам, аз като обявихме това, си го мислех наобратно. Че ще има много жени и никой от мъжете, докато сега виждам свят, в който, макар и с минимален шанс, двама човека бягат близо до рекорда. При жените нямам представа какво ще стане. Рекорда има супер голям буфер, обаче и същевременно точно Надя и Моника бягат от години нагоре-долу едно ниво. Те трябва... Според мен правят много грешки, които ако решат да оправят, ще са много по-добри. Не знам дали е дошъл момента да решат да ги оправят.
И то това щеше да е яко, че ако има competitive pressure, колкото повече жени има, колкото по-силно се очаква представянето, всяка жена ще иска да се прави по-добре. Съответно, колкото по-малко конкуренция има, толкова повече грешки си някакъв, това не ми се занимава. Като генче, 9 Да, или 8 часа, да. В това отношение, според мен състезанието губи от това, че нали, от 4 яки жени остават хипотетично 2. Ама ще видим, реално и двете са бягали на 1 минута от рекорда. Няма да се изненадам да го щупат, просто някак си мислех, че женския рекорд ще е много по-лесно ще падне. Да. Аз мисля, че Милица ще се пусне. Даже има голяма увереност. Аз от това, дето тя бяга на планинското, тя беше писала... То беше много скоро. Да, ама той да не беше скоро, тя просто беше писала, то нормално за първ път бяга нещо толкова дълго и... То колко часа беше? Колко 6? 6 часа близо, да. Кое? По европейското. Не бе, 5. 5 и... 5? 5 и нещо си. Да, не 6. Да. Значи още по-малко. Да. Има да бяга Да, още беше пак. 50 км бяха с 2000. Тегаво. Че още доста. Още 50 км наравно. Сега то спустя. ще е значително по-леко, защото примерно Да. на Милица хайдушките или европейското отговарят на, да знам, 8:30 и малко, нали, има доста буфер, 20 минути на рекорда, ама той като имаш да бягаш още 4 часа Да, отгоре, съвсем. тия 20 минути лесно могат да отидат. Според мен тя има много голям шанс, ако реално реши, че се занимава с това и отдели до година 2-3 месеца и се подготви за това, да бяга силно, но тая година, особено с европейско 1 месец преди старта... Мисля, че не. Не, аз не казвам, че вярвам, че ще се запише. Аз по-скоро имах предвид. Да, В началото, като се обяви, мислех, че ще се В навие. началото? Да, ще видим, да. Би било яко, защото Витоше, ако има състезание в България, дето така има достатъчно емоция и нали, на някой да му пука като любител, това. Ще видим дали ще... До година. Да, надяваме се до година. И ти, нали? То ще има ли премия до година обаче? Предстои да разберем. Да не им Няма свършат как парите да за знаем. тази година. Ами ще свършат ли парите, Боби? Айде вече е време да кажеш. И да прогнозирам за жените и аз ли? Да. Не, естествено. Добре, кажи, в първия епизод горе-долу загатнахме. Тогава беше преди пика на блока и преди 1 месец. Горе-долу в пика на блока беше тогава. Да. Не бяхме, не Откъм беше тренировки. много дългото. Не си бях направил контролната южна тъга. Да. Която мина горе-долу добре. Горе-долу добре. Аре, малко по-сериозно. Да, мина добре. В смисъл, това, което иска да го избягам, го избягах. И не ми беше Бяга средните 50, най-тежките 50 крайно километра. зле. Да, от кладница до... 6,50 ефорт горе-долу. Да, Половината Витоша на 6,50 и не беше разгубен на финала. да, ти ме събра с линейката. Почти не бях разгубен. Беше уморен, но нали не... Да. Беше И си скефи, толкова. защото си го направих сам. Нали, Да. Сам бягах, сам се съпортнах. С там минимални спирания, 3-4 минути да си напълня вода по чешмите. Това като мина, често казано, да, доста ми се дигна увереността, че може да не съм чак толкова зле на по-дълги неща. Но пак бяха само 3 часа 45 минути, нали? Колкото мога да прогнозирам от тях, толкова. Нали? Пак е далече от 7 часа. Това мина окей. Минаха там някакви други тренировки горе-долу добре. Не знам, може би ще... рекорди, всичките ми сегменти. Всеки четвъртък, брат, седиш аз тук. Четвъртък ми беше сегмент Максинг деня. Гледам Мишо вечер, четвъртък. Рефрешър. И получавам нотификация. Ох, Боян това, Боян това, всичките сегменти, брат. И на едно място не е бягал изграждащо и шадура мина той пък. Направо ма съсипаха 1 година, не бягам и всичката ми история по Витоша я убиха. Каквото мога да спечелим, това е. Да. Които са сегментите основно. Ох. Ама всичко взеха. Не, старт тихия, твой май. Не бе. Така ли? Да, аз имам старт складница, което нали е оверлапва всичко, да. но старт тихия... Вододела държа, примерно. Да. Чуй пет това, смило. Чуй смило. Да, някакви такива. Смило бука. Смило бука. Смилобука си е... Ама то е много гадно, защото за да отидеш до там да се напъваш, трябва да те карат и в двете посоки и става 5 часа тренировка. За едно изграждащо. Да. Но да, в смисъл плана ми на тази Витоша беше да направя дълго изграждащо там 80 до 95 минути на всички части от трасето, които мога. Нали, без това пускане, което нямаше как, защото е сложно. И минаха всичките окей. Нали, направих старт кладница добре с 2 опита. Направих кладница чуй. Та беше малко съкратено, но с повече напън.
И... Предобрено му казваме на това. Да, предобрено. Защото там беше най-тегавен сегмент просто. Сега аз нямам цел за изграждащо. Да. Имам цел да взема сегмента, очевидно. Да, в смисъл ти отиде в деня с попътен вятър, все пак. Да. И хладно време. Това в колоезденето, между другото, много лошо се гледа на това, но в бягането, да ще ти просто... Аз съм сигурен, че всички вярват, че съм проверил вятъра в този ден. И защото е бил добър, съм отишъл. Знаем сега. Да. Няма значение. И последното беше от Брезите до финала. Философия. Не, от Ярема до финала. Да. Да. Всъщност, от плана. от Ярема до плана загрях. Да. Та направих 3 от 4-те четвърти по трасето. И 4-те минаха добре, ама то изграждащото най-вероятно винаги ще мина добре. Аз на 2 часа усилия съм як. Да. Ща няма Релативно. Да. Общо взето тази южна дъга доста ми вдъхна увереност, честно казвам. Аз имам един въпрос, дето си задавам преди всяко състезание в седмицата. Ако в началото на блока, преди 2 месеца ти бяха казали, че блока ще мине така, ще ли си доволен? Да кажем. Представяш си го по-зле от това? Да, може би малко по-зле си го представях. Да, защото мен Честно казвам, не съм си мислил как ще мине. Защото ние в началото, като си говорихме, нали, аз на всички казаха, аз имам надежда, ако всичко мине добре. И всички бяха на никакъв шанс, ти знаеш ли какво е, бла. И с теб, като си говорих, ти имаше този вайб на, никаква представа нямам какво ще стане. Да. И сега, вчера, като бяхме и си го мислех това, и бях такъв, реално мина по-добре, отколкото очаквахме и двамата. Мина, както се надявах, че ще мине, но не го знаех. Ти даже не се надяваш. Аз нямам очаквания, в смисъл не съм правил нищо такова. Това, често казвам, много ми помогна в това нещо, защото нямах очаквания никакви. Имах план, какво искам да направя горе-долу, но нали, знаех, че ще се получат тренировките, защото те са къси. Дългите ми бяха най-голямата незнаена точка и те не минаха супер добре. В смисъл, онова преди пилотния епизод на подкаст мина всъщност супер зле. Тогава бях с Генчо. Тогава, честно казвам, ми беше по-зле, отколкото на Гената. Да. Аз накрая ми беше много гадно. В смисъл, ако боляха ме краката, вече не ми се говореше с хора. В много лошо настроение бях. Не ми беше добре. И следващата седмица? И следващата седмица бях по-бързо и ми беше по-приятно. И да, не знам що. Ето и Генчо каза. Ти няма. Да, Генчо да ми пускаше някакви челги от задния джоб. Не, шегува се, реално това ни вдигна малко накрая. Да, защото това е много добър индикатор за това с каква нагласа тръгваш. Нали? Ако преди 2 месеца можеш да си избереш да мине така, да или не, би казал да. Да. И според мен струва си, смисъл, рекорд изобщо не е толкова out of reach, колкото хората си мислят. Въпреки, че не е и толкова in reach, колкото другата част от хората си мислят, защото си го говорихме, че обществото е разделено на 2 големи групи. Тия, които са големи фенове на Витоша, които са на мнение, не брат, че му трябваха 10 години, това е абсурд някой да го направи в първата си година. И тия, които изобщо не им пука за Витоша, които той е 2020 маратонец, той ще се разходи и ще бяга 6 часа. И двете са тотално грешни, то очевидно е нещо по средата. Ма ми е много смешно, защото аз си говоря из двете групи и виждам точно двете неща. Ориентировачи, който иде ориентировач, те всички си мислят, че... Да, те си мислят, ти сигурно под 5 часа. Там, той колко беше бягал? Към 6 ли? Ти сигурно 5 значи. И аз нали, 4. За 24 часа към 400 км. Там някъде. Да, само една карта ти трябва. Между другото, точно ония ден ми беше излязло някакво твое старо интервю, което... По БНТ ли? Не, с Тевчо, фактуално. той е с хернията, да. Да, когато те пита, добре мислиш, че някой може да бяга там. Той тогава е било реално преди този рекорд, всъщност. Той тогава рекорда беше за 7,40, да. Дали някой мога да бяга до година от България. И ти казваш, никой в България за една година може да се подготви за това време. На 7,40? За тогавашния рекорд, мисля, че ставаше дума. От хората, които бягаха Витоша тогава, никой не беше брейквал 2,40 маратон. Просто беше някакво надъхващо такова интервю беше. Да. Не, според мен виж сега, ако хванеш който и да е бот, той за 10 години може да не се подготви и ще време ако хванеш някой як, може за една година. Но да, от пула хора, които стартираха Витоша през 2023 и 2024, никой нямаше. Аз само го споменавам. Да. Така по-обнадежден съм от първия епизод на подкаст. Race IQ предикшените на Race IQ FKTBG. Това са прогнозите, това е една платформа, която Коцев направи, може да влезете, има всички 1200 регистрирани човека и може да поделите от първо до 10 място, плюс времена
на финиширане на първия мъж, първата жена. Да, и ще има, може да подариш само няколко, не всичките 10, но повечето хора. Но да, има и купуват. времена. Да, има и... За първия. Да, време за А, победа. само за Да, първия мъж, първата жена. Да, и яко, че той ги агрегира и по една, ние там обсъждахме всички варианти, по които може да се скорва, ама ще направим после някакви точки, може да видиш примерно в лидерборд оценки на черното тото още 2016-17. И тук сега може да се видят ранните прогнози, той има още една седмица и сега след този подкаст сигурно хората ще разберат кои са половината имена тук. Но ранните прогнози за сега са, че фаворит за победата е Шадура. Добре. 12 човека са го сложи на първо място, 11 човека на второ и един човек на трето. Тук просто искам да видя този дето го е сложил на трето. Кои са знам кой е. Кое? Едната прогноза, която слага Гочев първи. Окей, да. То всъщност... Кой е това? Боби, ти какво мислиш? Много добра прогноза. Питай Боби. Реално да, то лесно се вижда, защото има 26 прогнози, 12 човека слагат Шадура, 13 Иванджиков и един човек слага Гочев. Кой е това? Кой ли е това? Да. Но да, Шадура много 12-11 първо и второ място, Иванджиков 13 първо, 6 второ. И след това вече там е пула на тия хора, които коментирахме между 8 и 8.30. Като тук сложили Тони Кадиев, който беше аз продължавам да твърдя, март месец беше в много яка форма. В смисъл комфортно. Да, тогава беше на яка форма. Да, от тогава месеците не минаха супер, сега честно казвам не знам в каква форма. Последно се видяхме преди месеци нещо. На дългото с тебе, като бяхме. Да, се изпращах само, да? Да. Ние с Куба ще тогава дойде да бяга с Гочев на 8.15, 8.20 беше супер леко. То се е дълго, така че и беше при бая време. Нормално е между големи, като цяло ние сме го коментирали преди в някакви разговори, но много е трудно да пикнеш, той бяга 100 мили шосе, което е много бягане иска. И да пикнеш за нещо за такова... Витоша и после за Спарта. Като цяло, по принцип да пикнеш март месец, особено в тази дълга зима, дето то валя сняг май месец, и толкова изцеждащо емоционално и ако знаеш, че имаш нещо голямо като Спартатлона септември, Витоша е много тегава цел. И да, нормално е, нали, с тия пролет есен. Може да изненада, но той е фаворит на публиката за трето място. Той миналата година си бяга добре. Да. Просто, ще видим какво е моментното състояние. Иначе, аз пролетен бях казал, че според мен е трети комфортно. Миналата година май е четвърти. Да, но... А сега фаворит за четвърти? Фаворит за четвърти е приятеля на подкаста Иван Георгиев Гочев. Точно така. Да. Който ще бяга с Генчо. Или не? Или ще бяга. А вие обсъдихте ли? Той каква му е целта? Той Генчо каза, че не ме отговорил. Каза здрасти. Добре. Гоче реално тренира повече, отколкото очаквах. Да, за жалост не си кача тренировките в Страва, но аз му отворих. Повече, отколкото очакваш. Гармин Connect качва. Дневник, Гармин. И бяга. От време на време бяга някакви по-големи, но е консистентен сравнително. Той толкова години се опитваше по всякакъв начин да си провали тренировъчния процес с всякакви невероятно тъпи идеи и есента като започна реално да бяга, през ден. Няма значение, почна да тренира бягане като бягане активност и почна да прогресира и бях някакъв, сигурно обичайното, един месец ще му е яко и ще спре. И той тогава направи 7-8 месеца и е с разлика във формата на живота си. И още му се бяга, което е яко. Да, каза, че последните 2 месеца, всяка седмица му е 9 часа, което си е стабилно. Да. С бягане през ден? Или вече е по-често? Вече вкарва леко. Аз не съм отварял от сравнително време. Той няма. Гармин Connect си има. Добре. Сега всички ще отворят да видят на Гочев. Той няма ги приеме. Добре, окей. Така че... Но Гочев, фаворит за... Мен на първата ми Витоша, дето я бягах реално. Това заложи на Гочев да е трети? Нещо такова. Това е... Сашко бяга 8.12, аз бягах 9.11. Един час по-бавно. И настигнах Гочев на качването от Ярово към Ярема и си казах, мале, това Иван Гочев ли е, човек? Аз без се бавка, защото той тогава тренираше в отбора с Наталия, която е тренирала Дизела. Аз си ги представя Гочев и Дизела. Това бяха. Ти знаеш, аз как видях Гочев за първи път? Как? Разхождах се по Карандила
с едни приятели и той мина бягайки гол разплатен зад нас. Запотен. И аз от някакви сегменти само го бях виждал и си викам, маля, това е Иван Гочев. Същото. Да. Спринт след него. Извинявай ти, Иван Гочев ли си? Той, да. Аз ти гледам стравата. Много се кефя, нали? Да, и запознахме се. Айде, чао. Да, също, аз буквално спомням. Както ни гонеше нас към воденицата. Примерно. Двама такива човека. Това 2018 Иван Гочев и 2019 първата година, като спечелих, настигнах и 2018 може да бил Иво Хаджиев. Друг на Чуй Петролово, точно преди Смильо, дет правиш един ляв завой и тръгваш нагоре 200 метра преди Смильо. И пак бях такъв, това е Иво Хаджиев, човек, той е на подиума, аз как го настигам, бързам ли, какво става? Той беше примерно за 9 часа, тогава аз бях what the fuck. Но да, това са ми двете мирила в ЦБО. Гочев фаворит. Другия фаворит е Пламката, който според мен единствената причина да не е трети в класирането на публиката е, че се регистрира вчера, примерно, и няма достатъчно. Те са гласували 4 човека. То прогнозите стоят отворени до старта. Тоест може да влезеш и си ги ама те са гласували вече. Не, може да си ги промениш. Може да си ги може да изпресваш. си промениш. Да, и то ясно. примерно ние тук не сме. Смисъл, аз чакам да видя последно кой ще се регистрира. Но според мен съвсем обективно от всичките тия хора, които са горе-долу в еднаква форма, Пламката с опита и яденето, дето има, трябва да е Да, третия Пламката най-бърз. и Иво, ако се запише наистина. Да, аз даже ако се Ще е много запишат интересно. Пламката и Иво, бих заложил на Пламката просто Да. заради консистентността, защото Иво е в добра форма, обаче Иво има много години, дето нещо не се получава. С корема, с това, А Пламката не се отказва. Пламката, миналата като изключим година миналата година, Година беше, ма да кажем, последните анемичен. 4 години има 3 участия, 3 прилични. Да. Някакво, Аз той неиронично е го казвам. по-консистентен. Но да, Пламката и Иво може би за да допълнят подиума и след това вече са Dark Horse-овете, които са всички basically. Данчо, Генчо, Гочев, Джи, всеки. Тони Петков? Кой А ще Христо Цветелинов Минков в каква форма е? Христо Цветелинов Минков не е Христо Минков, дето хората си мислят. Знам, това е Цветелинов Минков все пак. Но и Христо Минков също не е във формата, дето хората си мислят. Има днеска една много сладка снимка, няма да се притесняваш и аз съм бил така след един спартатлон. Става по-добре. Не скоро, но ще стане. След това Джи Стефанов е фаворит на 8 място. Стилян Аврамов, който също аз тотално го изключвам, а той също е в тази група. Да. За Той е какво? 8,20. Е. Не. Влизам на aob.bg.records. Само не влизай на Ало. Не, това не влизам, не чакай. Смятай какво има там. Рекордьорката. То е много назад, бе. Стилян Аврамов, 8,38, да. Брат. Да, бе, да. Само да отбележа, че поне се отворих вечната ранглиста, в момента 10-то място се държи 10-то време, ама чакай, ще ги цъкнем по места, да видим 10-тия човек. 10-то място се държи от Наско нашия, 8,37. Да, Тони е пред него. Тони, след това си ти, Да. и след това Алекс Христов 8,28, аз не го обърках, да. И Ник Стойчев. И Ники Стойчев 8,23. Но според мен тая година Заминавате. ти може би заминаваш, да. В смисъл, поне ти за да заминеш трябва 3 човека да бягат под 8,33. Нови. Нови, да. Те ако двама са на дивана... Данчо, Генчо, Джи, Боян. Стилян Аз? и Ти не ме Тони. броиш. 5 човека има, от които 3... може би няма да заминеш. И Боян, да. И Генчо. Да. Да, Данчо, Генчо, Данчо Генчо. Да. Джи, Стилян, Сигурно, аз Тони затова исках да бягам. Тия имената сега ги изброихме около 10 пъти между. Да. Да, то това Преброите е... колко Някой ще бяга по-бързо от тях. Обиден. Да. Кой ще бяга по-бързо тях да стига? Нямам идея. Но от тия 6 човека, според вас, колко... това е интересно залагане. Колко от тия 6 човека, които изборихме, ще бягат... Ще завършат по-скоро. Не, ще бягат под 8... да, то ако ще завърши, че бягат под Колко ще 8. завършат? Не. Ако Кой ще? тръгнат за 8,15, могат да фалират много повече от 8,30. И ще завършат? Няма спрат. Не знам, зависи. Да. Да, но колко от тия 6 човека ще бягат под времето на Кубашли 8,33, което ни е Един. около топ 10. Дали? Аз толкова казвам. Аз залагам на... Не знам кой е. Повече от един, но
Добре. Между другото, трябва да добавим контекст, че времето изглежда... Да, бе. за Какво ще Витоша. кажем за условията? Отворил съм, О, да. да. Това е... Отворил съм синоптика. Времето София. Това е най-правилната прогноза. Пишете Времето София в Google и ви излиза прогноза на Google. Тя не е на Google. Google е плува от някакви тъплати. Дават го понеделник, вторник и сряда, дъжд с гръмотевичи бури кратко след обед. Това се е това класика. са къси преваляния. Да, това са обичайните. Но якото е, че след това, поне за сегашната прогноза, четвъртък, петък, събота и неделя са 30 градуса всеки ден топло. Да, европейския хитвейв ще дойде тук. Което ние вчера бяхме... Малко топло на старта само. То през Да. Ние бяхме с Боян четвъртък, не сряда, сряда и събота, нощни. Сряда бягахме Чупетово и Арема, от южната дъга средната част. Вчера бягахме до Кладница, мега сухо е. В смисъл, Да. всичко е много сухо. Така че според мен тия три И кратки... там 2 локви към Ярема, те са нищо. Да, ама те ще да смутикат да ги отводна. Да. Даже няма нужда. Като изключим тия кратки дъждове, според мен прогнозата се очертава за трета суха година. И това не е било никога. Никога. Да. Никога. Аз си спомням, че преди тия 3 сухи години... Аз още не вярвам, че някой е било кално. Бяха 3 мокри. Те бяха 3 години, Добре, де се бориха. Прави си Първата ми измислят. година на абсолютното джвакане. Да. Така ли? Аз цял блок тренирам, буквално видях као един път за половина. Там за 6 метра на студено. Смешно е, че го казваш, защото наистина имам един подкаст, примерно с Дизела или с някой правих, който си спомня как му убеждаваше 5 минути, или може би с Фреша е било. Му убеждаваше 5 минути, човек, това никога няма да се случи. Ти осъзнаваш ли да е суха Витоша, какво трябва да стане? И то примерно 3 поредни години е сухо, но преди това наистина беше много мокро. Очертава за доста сухо трасе, което значи, че може би малко топло, но условията ще са окей. Следим. От тия 6, тия 6, да се върнем. кой ще бяга? Да, колко залагаш, че ще бягат. Слагаме като такова добро представяне времето на Кубашли. 8.33. Да видим, то ще излезе от топ 10. Да, over-under. 3-4. Не. А колко трябваше да Трима никакъв шаут. 4 Колко трябваше да се супер. излязат? Тримата изкарват, да. По-добре. Ставаш 11. 11 е добро число. Да, аз залагам, че двама ще бягат със Ти ще го сигурност. изкараш според мен. Ама аз няма да се изненадам и 0. Да, Да, изобщо няма това да е се знам. възможно. Може да го Ако сложиш. някой ми каже, нали, така... Всички валираха. За това сега за 2 седмици, ми каже, то никой от тях не завърши, аз ще кажа, да. Аз буквално, ако трябва на себе си сложа over-under, ще кажа, че няма да завърша. По-вероятно, отколкото да завърша. Наистина. Аз не бих го казал това. В смисъл, може да сега слайдваме сега, ако искаш просто за вайба, ама според мен... Не, аз, защото знам как ще тръгна. Според мен това ми прави шансовете на DNF доста големи. Не, според мен ти ако... Нали, то пак зависи какво ти е важно, ама ако ти е важно да завършиш, ти според мен никакви проблеми няма да имаш да стигнеш до Ярема. И вече последните 30 км ти 30 минути да завършиш, ще бягаш 7.30, което е второто най-бързо време. Моите приятели Пепи Борисов и Голдън казаха, че на Бистрица модът е толкова зле, че да не мога да завършиш дори. Да, и Дизела също, ама... Да. По-скоро... Пепи се отказа там ли? Да, на Бистрица спря. Те и тримата там. И Голдън също. Да. Мали, това е някакъв ориентировачески... А Дизела и двамата тотално Дизела фалирали. не В са смисъл, такива. Пети от спускането до Ярово тотално явно само гръмнали краката. Както аз на маратона във Валенсия. Аз знам какво и да не можеш да финишираш. Аз там не, че не исках, аз буквално не можех. Ама на маратона в Валенсия имаш някаква... Знам какво е краката ти, буквално да не мога ги такова. Да. Да, в смисъл... Но изобщо не е невероятно никой да не успее, да. Не, според мен... Аз ако на някой трябва да заложа, Шадура ще бяга много под 8.30. Ама Шадура не са брои. Той Ние е... говорим за новите. От новите? Да бе, Нали ти за си от тия новите. 6 човека? Той от новите. Чакай, Да. Ама не бе, аз ако борим Иванджиков, аз тотално даже не го боря за нов. Ако борим Иванджиков, според мен двама ще бягат 100%. Добре. Аз залагам на 3. Ти залагаш на 3. И ще изляза? Ще те изкарат, да. Аз За да даже ще ме кажа върнат. 4. Айде, ако те върнат и той ако ми щупи рекорда, до година се връщаме двамата. Аз за рекорда, ти за топ 10. Казана дума, Генчо ти? мечката. Да, и Боби ще се върне с нас. Нали? Аз даже ще кажа кои мисля, че ще завършат под 8.33. Чак така ли? Да. Казвам аз, Гочев, Джи Стефанов и един между Данчо и Генчо, които са един човек. Не. Залагам един от тях, че ще стигне, един няма да стигне до финала. Това е в И ги слагам 8.30. под 8.33, тия Да. четирима от тия, като Ти мислиш 4 човека? Ти колко каза? 4 казвам.
А Генчо 0. Не, един. И себе си махна. Аз Боян, примерно аз ще заложа на себе си и един от другите. Трима. Един от Значи другите. ние сме Аз Гоче вярвам. Сега като ми казахте, че бяга по 9 часа на седмица и мисли трезво, мисля, Да. че ще се добута до финала. Сега дали... Да, Гочев реално, според мен, ако просто се пейсва умно и яде, има, може би, най-голям шанс от тази цялата групичка и с Джи. Да, а Джи Знаете според мен ли- е пък също много консервативно подхожда, което е добър сигнал. В смисъл с 2,40 маратон иска да бяга 8,30. Това не е консервативно, това е окей за някой, който дебютира в нещо такова. Да, ама нали, в смисъл не е, Да. не е тъпо се едно. Да, Това е не предвид. е, И но- тестваше графика и какво ли не е. Да. Познавайки Гочев, знам как би му заминало състезанието. Как? На някое спускане ще си каже, аз съм много добре. Много съм добре, брат. Те защо от Смило пускат на такъв бавен гап? Боби, я кажи как беше спускането от Смило оня ден. На нощното супер беше, да. Отвратително е, като не виждаш. Супер, беше отвратително. Да, аз за първи път бях нощно. От къде бяга с тебе до стадиона. А къде миналата година. бяга? Отпред или за Тито? Отпред. Не, Ние аз- се разбрахме, аз да да. съм отпред, за да симулирам това, което ще виждам на състезанието. Да. Да, ама ти не му ли печеш така пък челника, бе? Не, той като е силен челника... Няма не, гриж. не е драма. Пък и ние там с милион бука, особено то се оставаше доста разлика, Да. защото ти не виждаш Искаш да краката кажеш, си в че много коловозите. Не, той трябва да се вижда в краката просто. Ама, гадно е. Да знаеш. Гадно е, бе. За тях, И в за тях е коловозите малко особено- по-добре. Да. Въпреки, че там става много гадно, колкото повече бързаш. Защото ако трябва да го пуснеш на 4,30 гапи на 4 гапи, е съвсем различно. В смисъл, Да, сигурно. там е Защото- много неприятно. Да, мен не ме скефи. В смисъл, просто трудно си опазвах глезените прави, много Да, се постоянно хлъзгах, се много се парзалях просто. Защото аз нали ще бягам и с шосейни обувки, така че не си помагам. Да, поне хубавото време значи, че всички ще могат да бягат с каквото искат, защото всички се канат. Аз на този блок толкова хора ми казаха, аз ще бягам с Кипра, например. Или аз Кажи ще още бягам не се с... споменаваш това, ще бягаш с сушени или с... Да, Не е било разговор така. То бе кално. то нямаше, да, смисъл, то буквално от 2020 започна да вали и първата суха година беше 24-та. В смисъл, през цялото това време просто всеки път валеше. Да живее глобалното затопляне. Да, доста ни бърза. Но да, всеки ще може да си бяга с леките удобни обувки, което е добре. Аз не знам дали да бягам с Адидаса. Що? Евото. Имам чувство, че много пронирам и... Да. някой Малко ме е дразни. нестабилен. Да. А с какво може да бягаш друго? Може да отида до Декатлон. Ти нали си моя номер? Не, той е по-малък. Да. Ще влезе Не, ли? за 100 км не е както дойде. Миро ще ми даде Той е 42, ама дали ще влезе там? Ти какво си 46? Да, защото определено ще струва да не пронираш, но и да не са ти големи обувките. Не, ако ходя ще си избера нали точния размер. Ама... То дали има? Като цяло да вземеш това решение понеделника на 44, състезанието. 44,5. Какво? Между това... Адидас. Адидаса ми е 44,5 и ми е... Малко. не- Малко по-малък. Да, малко по-малък носи. Защото Кипрана върви горе-долу един номер пред надолу. Примерно носа 44, Adidas Nike носа 45, 45 и една трета хока, 45 кинвара. Едно надолу. Да. Значи се връщаме на съвета ти да кажеш на Гочев от Смилион Да. нататък много да се бави. Да. И ще завърши със сигурност според теб, ако го направи това. Сега със сигурност. Добре, аре да направим блупринт за всички. То, може би не за всички. Да, то също ще е валидно за всички да слушат. Да, основни правила. Да, но всъщност като трасето, аз понеже се уморих да го повтарям на всеки, с който бягам, много е важно според мен как ще стигнеш на Бука. Това е завоя от Смило, значи, добре, почваме там. До Тихия кът супер консервативно. Може всеки да опише трасето. Да, Генчо, започни ти. Ами, почва той знае скачване, докладно след това равно, след това малко нагоре-надолу, Нагоре, асфалт до Чуй, след това качваш до Някъде. Ярово. След това има там нещо. Брат, как да заложила повече от един? Да, съгласен съм. Добре, Рима. до Тихия кът за хората, дето ще го слушат. А до Тихия кът е само качване, предимно шосе, стръмно, не се напъвайте, даже повечето хора могат да ходят там, особено ако си за 12 часа и нагоре, си го ходиш. После има едно стръмно спускане до Владая, което с нощите осъзнахме, че особено с слаб челник не е добре. В смисъл... Да. Не знам още, ама. Или зад пламката с силен челник също е гадно.
Да, там просто бавно. Помпата каза, че му свършва батерията по средата вчера. Така ли? Да. Като цяло това спускане е 10 то е минути и два не часа можеш много бягане. да спечелиш. Там леко. После вододела, най-стръмният километър от цялото трасе, който е примерно 13% средно. Стръмно качване. Стръмно качване и е трейл, има и серпентини, там всички гадно. трябва да ходят. Да. В смисъл, там Дори за 8 часа можеш да го гапа, скочиш бързо. гапа за 8 часа е по-бавен от това, дето да трябва да избягаш вододела комфортно. В смисъл серпентините нагоре. Нали? Не целия, но ще имаш ходене. Тоест, ако тръгнете за над 8 часа, там на серпентините си ходите. Оттам качваш вододела, минаваш реката, имаш 10 км, 12 км до пункта, там 11 и нещо до кръчето в кладница. Ето е сингъл трак и просто внимаваш да не ритнеш някой камък. Там всички бягат в нишка един за друг и гледате много да не си светите в Доставят си малко предния, разстояние. да. Просто да се вижда всичко, говорите си и трябва да е много чил там. Нормално е до вододел пулса да е малко по-високи усилието и после трябва много бързо да се нормализира. Ако 5 минути след вододел още сте задъхани, бързате. По-добре не финиширайте. По-добре. След няма- това... Те няма да финишират също, да, просто да го знаете. След това кладница, минаваш Не, бе, през селото, зависи. първия по-голям пункт, там ще има много хора, ще пляскат, ще викат, долу на църквата. Оттам надолу е 9 км до следващия пункт Студена, 4 км е шосе, предимно спускане и равно. След това 4 км е най-гадната кал, която повечето хора Не се е чували. не знаят какво е това. Една лепка въглина, която сега е идеално суха. Та има малко качване, спускане, Малко на места камънак. е неравно. Внимателно просто, не цепите секундата. Излизате на язовира, малко бягане, излизате на Студена, на пункт 33 км, една трета от състезанието. Там има времеизмерване за първ път, който следиш, може там да види... А не, за втори. За втори, ама Да. първият е много рано и той не дава много. Да, от този пункт е много важно всички да внимават, защото от него до Ярово, което е след 30 км, има само един пункт за целите 30 км. Тоест на Студена искаш да спреш за една минута, да си вземеш вода, храна, всичко. Не само 30 км, ами са и 30 трудни километра, защото Да. е дълго асфалтово изкачване, особено накрая е по-стръмно. Да, накрая става стръмно. Преди това реално даже не е толкова стръмно, просто хората обикновено там вече са фалирали. Не е ли 3% примерно? Аваридж е 3% до последния километр, до последната миля. Това си е... 3% не е стръмно изкачване, 3%. Подкачване си, да. 30-40 секунди на километър те забавя. Да, толкова да, но нали, не е нещо, дето да не е бягане, защото последния километър си е стръмен, т.е. става вече 6% на места, дето е гадно. Но да, качването към Чепетол не е толкова лошо, ако просто ядете и се пейсвате. Чепетол пак много внимателно на пункта, защото предстои много време после, за колко беше това график, 1,20? Кое? Едно и... От Чуй до 1,15. Ярово? До Ярово ли? Да. Еми, толкова да. 50 Да. плюс 26, 76 минути. Да. Да, значи за повечето хора със сигурност ще е една Ти ги час. знаеш също, нали? 2 часа. Горе-долу това е. 100 минутки. Това е най-дългият участък между пунктове по цялото трасе. Съвпада с края на нощта за по-бързите, така и за среднобързите. И много тегъв и психически, и физически участък, спускане, трябва да си гледате в краката там много внимателно. И реално Може да се като... изгубиш също така. Да, може да се Да, загуби. да. То ще е маркирано, Трудно, ама като пак цяло. Такива места, ето може да вземеш едно от три, те Да. на едно и също място, ама се чудиш аз тук ли съм? Да, На повечето място няма значение откъде ще минете. Да. но да, общо взето като от Чуйпетолово имаш 4 км до Смилю, изкачване. И като стигнеш Смилю е горе петолъчката, където си на едно като поле с много разклонения, едни черни пътища. Оттам имаш, ще да кажа 30 минути, ама имаш примерно между 40 минути и час, зависи колко си бърз, спускане надолу. И то е предимно спускане тук там малко такова вълнисто, после пак спускане. И там има много коловози, криво е и трябва всеки много да си внимава в краката. Особено Гочев. Да. Гочев не бързай Има там. причина гапа на всички хора там да е по-бавен от на другите места. В смисъл, да не говорим, че края на нощта вече започват стомашни проблеми и това като съвпадне с цялото друсене от спускането. Изобщо този участък е make or break цялото състезание. И като свърши цялото това нещо, минаваш накрая през една горичка на това спускане и стигаш до един, влизаш на Т-образно кръстовище и правиш ляв завой по един широк черен път. Това е разклона за Бука през Лапто. И от това място нататъка с много малки изключения няма какво да стане до края на състезанието. Всичко като терен опасно е минало. Тоест, трудно можеш да стъпиш на криво, трудно има нещо много да забави, много гадно.
Оттам вече, който се чувства добре, може да бърза, но аз лично до там бих бил изключително консервативен. Много, да на всеки това обяснява. Оттам бягаш малко до Ялово, като те са примерно... Малко. И 5,5 км нещо. Много е гадно там. Ярово? 61. Не, Бука Преслап е... Бука Преслап е... 56. Да. 56. Значи 56 км, като излезеш на това, до там все едно пътуваш към старта на състезанието. Ти реално оттам до финала имаш горе-долу маратон. До там просто трябва да ти е мега чил. Аз всичките ми години там вече съм бил нещо се е прецаквал. Стъпвал съм на криво, спирал съм 5 пъти до тоалетна, болял ме е корема или съм се обезводнил. Това е просто в много неподходящ момент идва много технически изискващо и такова нужда да се концентрираш част от трасето. Това за хората, които ще бягат 8 часа, ще е някъде около четвъртия час. Правилно ли е това, което казвам? 4. Не, глупости, 4,30. Значи 4 може да минеш. Да, значи първите 4,30 часа чил и после си 4. Да. Ако трябваше да пиш чакам. Малко, да. Да дойде Гочев. 5 секунди ще намалиш после. Ако мине за 4, мисля, че ще си с Иванджиков. Ако аз мина за 4. 3,56 е... Трябва да минеш. Да. 3,58 съм минал аз. Аз съм се запомнил там, че съм към над 4 часа по-добре. По-добре финиширай. Но да, като излезеш на Бука, като минат тия много гадни 40 минути, излезеш на Бука, бягаш към Ярово, там е един широк път, малко спускане, много приятен. Завиваш на електропастира, те и това не знаят какво е, но завиваш наляво. Вече го няма блатото, ти не си минал там. Да, то вече не е блато, вече си една трева. Как не е блато, бе? Не е блато. Една година се обикаляше 500 През циганската махала, да. Генчо не знае как е. Вече не аз не знам за какво говорим. Ама той не е ходил турно. Какво блато? Ама той минава... Вчера Пламката ми говори за някакви розови сияещи крави. Викам, Пламката си бил на просто някакви халюциногени. Аз една вечер бягаме... Сияеща розова крава. И си мисля как ще му обясня и сега тук на блатото, как се заобикалял, се знам, че то до 3 години не е блато там вече. Но блатото, да. И ми бягат под 8,30. Да. Блатото е на... Завоя вляво ли? Там Да, времеизмерването, да. Сещам се. Там то Това завой, време измерване моето посота беше блато. Така. то беше примерно 100 метра блато. Там нещо от реката беше излезнало и всеки път като вали ставаше дълбоко. Все по-голямо. И се заобикаляше, наистина имаше една Имаше година, наистина конуси. бягаш примерно 50 метра извън трасето, заобикаляш блатото и се връщаш. Вие нещо си измисляте си. Да. Да омалважат бягането ни тази година. То без блатото 30 минути отдолу става веднага. Там някъде? И с новите обувки тия там декатлон ли какви са 20 секунди на километър. В Ярово като стигнеш, малко си отдъхваш, защото после е физически трудната част от трасето, качването стръмното към Ерема, обаче реално ако си под контрол и да хайкваш на места, ще мине. Качваш Ерема, свършва хайка, какво беше? Първо... Преносния хайк, после истинския. Веднъж обяснявах на Генчо, тук свършва. Аз казвам свършва хайка на бараката. То реално има още 3 км, деца хайк, спира, пак хайк. И Генчо вече фалира и аз му обяснявам нещо, свършва хайка. И буквално 3 минути по-късно катерим 10% в БР. И той, къде свърши хайка? Тук е свърши хайка. Метафоричния хайк свърши. Да, но като качиш Ярово и слезеш на Ярема, на чешмата, не те хапат кучетата, оттам до финала има 30 км само бягане. В тия 30 км сумарно има 200 метра изкачване за 30 км. Няма нищо стръмно никъде. Чак звучи много. 200 метра? Той се едно бягаш в Южен парк. Драгалевци 30. Там Да, те са примерно мъничко на един някакъв път преди 60. брезите. Има малко. Да. Само за референция, за тия 200 метра изкачване има 850 спускане. Да. В смисъл 3% average спускане. Там просто горе-долу трябва да си окей. Да, оттам нататък вече си е бягане, но според мен още от Бука, нали, можеш да си отдъхнеш, че основните неща, дето могат да се объркат, са разминали. И вече от Ярема нататък, кротко, през горичката, то само вие ще минете по тъмно, за другите е много приятно бягане.
Не те брои. Не ти пука. Ще се запиша. Да, много приятно. Вечна такава Папка няма да с кал. скриншотите гената. Вече Пише в така момента. няма. Као. Да, после към Бистрица е... Иванчико вика, ми е много приятно към Бистрица, то е толкова гадно там, човек. Той е Много примерно яко. Равничко. 6 км, все едно бягаш на пътека за бягане във фитнеса. Аз това много обичам да го правя. Да, ама като си много уморен и искаш да се свършва вече, на другите места имаш някакви, примерно минаваш еднакво. дървото, камъка, нещо се случва, нали, в главата ти има прогрес. А тук е просто 6 еднакви километра и ти не знаеш на първия ли си, на петия ли си. Това не е верно, защото имаш завой. Да, те са Имаш, еднакви. знаеш ли кое е единствения? Имаш два маркера всъщност. Единият е завоя на амюзния трън, дет правихме черитито и там, дет тръгва нагоре. Да, всички го знаем, бе. Не, имам предвид. За самия военна път. мюзния трън. Има една Не като да си беседка. на някакво летище само направо. Ами Да. ти си... Еля, Да, Аз отдясно. това ме кефи, защото е Нямаш- равно и готино се въртиш. Нямаш усещане за прогрес от нищо. Имаш, погледаш си часовника и си минал 2 км. Да, аз бягал 40 Ще минути. те питам. Единственото, дето реално се сещам, са беседките на миля Беседките, преди да. пункта. Да. Ама тази беседка тя е примерно 5 км откакто Да. излезеш. Ти от Тя не първия идва и километър не искаш идва. да дойде. Да. Много ще е яко на следващия подкаст, като сте го минали това как ще релейтите, защото... Ако сме го минали. Ба, Бистрица до бе нататък, как сме го минали. Аз казах, Много ще се радвам да имам поне мнение. един ще разкаже. Много се радвам да ако имам Да, мнение. Бистрица, добре. От Бистрица малко качване и почва спускането към Симеоново. Серпентините, Гената каже, че той не може да не ги спусне надолу. Аз просто... Няма смисъл, да. Ще се откажа от бягането, ако не ги мина директно. Аз даже би ги минал по гъс, но със сигурност няма да ги въртя. Да. Просто се пускаш надолу. Особено първите 10 метра, това първото, дето се хващаш за дървото, то е толкова стръмно и толкова пиково мускулно натоварващо. За 2 секунди имаш усилието, което можеш максимално да произведеш за 10 и ще умреш, че според мен не си струва. Позволено ли ме да ми докараш някакъв плик на била, примерно, Това да не е миро. за Пуска серпентините? с пликчета. Аз бих се пуснал с плика надолу. Никакъв пик няма да има в мускулите ни. Долу няма да станеш, 100%. Минават Да, се там знам какво е да не може да клекне и да не може да стане. Първата кал и единствената, която сигурно ще имаше е след серпентините. Той миналата година беше кално там. Да, и сега си беше кално. Да. Миналата седмица. След серпентините, там където заобикаляхме с тебе, дето аз паднах и се таковах. Сещаш се? Да. Там, той е примерно 50 метра, но си е гадно, там внимателно. То така не, че от серпентините няма да се В засича. центъра на локвата най-сигурно. Да, между другото, в центъра на локвата, отдолу е измито. Такова е. Не се Да. плъзгаш. Да, аз не се шегувах, как да го казах като се съвет. А плъзга. пак там вече не ти пука, ако са ти мокри краката, защото свършва. Да, последното гадно е серпентините. Защото серпентините с мокри крака са много, то и вътре. Да, в затова луката казвам. Оттам нататък, Да, като мине- наистина, ако случайно има локви или примерно сега излезе някаква буря, по-добре бягайте в центъра на локвата, няма да се хлъзнете. И като мине това, излизаш, нали, там е един много каманаци, 1 км гадни, излизаш на люлката на пункта на хармоника, която повечето хора, които споменахме, няма да видят. То май люка да няма вече. Люлката има. Да, като минахме там. И оттам са под 10 км. Сега ще ти кажа колко, ама... Цета. Да, 9,5. В смисъл, взето да, като излезеш там на равното е суб 10 км с много спускане. Много спускане. 30 минути. С 340 спускане, да. Значи близо 4% average. И оттам нататък, да, всеки може да сметне 10 км на равно и горе-долу може да избяга за толкова 10 км на състезанието с спускане. И там няма какво се пазите, там шляпане колкото може, на паветата само леко с глезените, после излизаш на пътя, километър и 300 по валета, да, километър по валета и 300 метра наляво. Да, ще запомня накрая километър. Така. Това ти е Това достатъчно. има значение, ако например бягаш за 8:00:30 секунди, тогава много ще искаш да знаеш колко има, защото всяка секунда си я вадиш от задника, а също време ще искаш да извадиш. Много е вероятна сценария да си на 8:00 30 секунди, нали? Да. Важно е да си подготвен за точно този сценарий, нали? Не, имам преди Тогава си няма на да ти пука. малко. Значи виж, аз съм там с колелото, ако ме питаш колко остава, до това ще ти кажа, не се преценя, брат. Този сценарий той няма Ама да аз се мога да случи. видя колко ми остават. Как ще видиш? Каква е дистанцията на състезанието? Не, мога да видя колко време ми остава. Ама като не знаеш колко метра ти остават, как да знаеш как се Те месиш? метри... Не знам, просто се напомняш там. Чакай сега, аз ако си сложа трак, което ще направя,
Си ми пише колко ми остава до финала. Да. Да, ама трака на трицифрено число, каквото е трака на Витоша, т.е. 99.2, закръгна на 100 метра. Не, като стават само вече под 10 км, си ти дава до точно с 10 метра. Сигурен ли си? Да, особено на нашите новите гармини. Дава ти знам, аз- 6,23 до финала. Добре, това е... Да. Окей. Ако бягате с шунто, по-добре питайте Ицо там на колелото колко става, защото сигурно ще пише 20 км, нещо ще е бъгнало. Обърни ми наляво. Забрал си да минеш вододела, отивай пак. Върни са. Налей си вода тук. Кой друг интересен такова въпрос, който се сетих. Миналата година, ако си спомняш, имаше сайт квест да взема най-бързото минаване на всички сегменти по трасето. По време на По състезание. време на състезания. Да, Да. от всички минавания на състезания. Кой от тия ти се струва в смисъл всичките равни обвесли би трябвало да бягаш около тях. Който се струва най-невъзможен? Който Последния, притеснява? със сигурност. Добре, последния го изключва. Той е Последния мега напъване. Аз не съм го правил на тренировка на изграждащо. Добре, ама от другите, има ли някой да те притеснява? Защото Генчо, какво да го питам, какво го притеснява, той не познава трасето. Боби, теб Ама кой те преди притеснява? Арно. Същия отговор за мен. От оня ден, т.е. с вчера разбрах, че сигурно няма да хитвам сплита до Владая. Според мен там си бързо. Или поне за мен е бързане това. Спускането. Повечето спускания най-вероятно ще ги мина бавно. В смисъл, първоначално, като се записах за Витоша април месец, Говорихме точно обратно. мислех, че ще ти правя по една минута на всяко спускане, защото си казах, що си бил толкова бавен. И сега Като Гочев, що всички бягат толкова защото бавно? така, аз мога да избягам с 5 минути по-бързо. Защо нали не го направя? И сега разбрах, нали, направих някакво дълги бягания, разбрах що. И сега съм наобратно, сега като си бягам всички дълги бягания, ти правя време на качванията, Да. дет съм зле. И на равното? На равното най-лесно. Да, на равното ми е най-лесно, на спусканията по-често губя, отколкото... Ако някъде ще губя спрямо твоите сплитове, сигурно ще съм твърде консервативен на спусканията, То реално защото само разполагам вода. с по-малко обем бедро. А всяка крачка... Кубични сантиметри бедро. Всяка крачка ми е 1 кубичен сантиметър бедро и аз като разполагам с около 15, имам 15 грешни крачва, 15 грешни пускания и... Защото ти от спусканията, всъщност, до вода е хубаво, а след това кладница е студена, там пускането по шосето ще е окей. До студена по шосето е окей. файн, да. Да. От Смилю до Бука има прекалено много равно и качване, че да там да е... Не, там сигурно мога да съм бавен. Не, Нямаш най-вероятно по-бавен от мен. не Защото се аз знае. Аз си мисля, че там... Ако някъде може да съм, там може да е вариант. Да. Защото вода разбира, там е само И на другото спускане. спускане, което много си бързал е към плана. Това също го видях. Много ли съм бързо там? Да. То е ново и аз нямам, в смисъл, аз реално минах за втори път в живота. Не, защото там бързия се- сплита осезаемо или поне сега като аз бягам на неокосено, не знам тогава как беше. Пак не беше, ама са минали колездачите, то става малко по-добре като минат. Да, сега, особено първия километър, бягаш в малко висока трава и коловоз и не се вижда. това е... После става широчко. 2000 човека. Да. 2000 човека. Абе, по-добре е определено, но не е като през Омагиосната гора, като съм минава, там бяха много завои нагоре-надолу, обаче е широк път. Да. Това е много хубаво, защото Аз е не съм гладко. минал. Гладко само надолу, няма знам. завой, няма нищо, не можеш да се объркаш никъде. Обаче първите 700-800 метра наистина са сингъл трак през една трева и после става широко, да. И тази тревата е То малко това 30 гадна. минути да някъде, нали? То реално е гадно, ако минаваш по тъмно. По свето е много чил. Но нали, то от хубавите проблеми да имаш, ако си там по тъмно е добре. Но е неприятно, да. И философският ти, като цял е бърз. Ти там си бягал колко? 650 графика. Философския, Или да, по-бързо. ама то голяма част от това е финално. В смисъл... Една минута от това, ама да, като цял си бил бързичък. Да. Не знам, не съм мислил къде ще ти наваксам спрямо рекорда, аз тръгвам за някакво горе-долу равномерно разпределено усилия за... Просто човек, кое подобно даже време. не толкова спрямо мен, ами спрямо рекорда или спрямо равномерно, тук къде те притеснява, къде ще ти е най-трудно да... или кой участък се чуеш. Защото със всеки като си говоря, много често този въпрос задавам като тестваме графика, защото това ми казва. Първо хората, дето много се притесняват от качването към чуй, те изобщо не са готови за Витоша. В смисъл, ако те притеснява как ще ти чуй пето, Сигурно първия сплит ми е най-притеснителен. Първия сплит. Ми да, вчера ми беше тегъв. От старта? До вододела. О, човек, с емоцията, дето Да. ще има друга седмица на старта, няма да го Няма, усетиш. ако ме питаш, сигурно, буквално само за това мога да сета в момента. Просто, че сигурно ще мина и ще ми е леко висок пулса и леко ще се Раздяла си издразня. 60 на асфалта. Да. Да.
Пише така като гръмне. Да не ти пускам интервюто ти от студена миналата година, но кажеш, много добре беше, ето способен беше малко висок, се филмираше нещо, ма знаеш всичко ще е наред. Така че е Зайцо. същото. Да, и при тебе така. Това е някъде снимано ли? Да, той е даже на приятеля на подкаста Фарона го има. Да. Филма му за Витоша от миналата година. Да. Не. Яна, на тебе, какво те притеснява от трасето? Без забавка. Качването към човек. Не ще ли? Не. Бутни го. Към Да, 2 часа. Приключваме. Не знам, цялостно ме притеснява как се чувствам след Ярово. След Ярово. Да, аз с това релейтвам най-много. Като цяло какво става след 4-5 часа. Да, това ми е главата. Иначе се знам, нали, настроеното спускане е малко по-бавно, на изкачванията в никакъв случай да не се изкърпвам. И там по-бавно. И на работа вече е бавно между Не, имам предвид, примерно да не тръгна с 4-15 гап. Да, началото. Това би било добре. Както и там вододела да не го качвам с... Да, вододел вчера много сте го качили. Да, аз на ходобягане. Ходобягане. Да, това имам предвид, че в смисъл загубил си примерно 8 секунди от идеалния график, а си годил и ти е било леко. Да, идеалният график за... 8 и хубаво, 11 секунди от графика за 8 часа. Да. Нали, това са си някакви базови неща, ама просто не знам като съм натрупал моята... Да, това е... А храната? Храната. След... Ти кажа, че не обичаш да ядеш. Не, аз обичам да ям, ама... Пица, примерно. Ама свински ребра. На този маратон... ребра яде ли тази седмица? Не, трябва. На този маратон, след втория час, спря да ми се яде. Но може да ям и се чудиха, какво означава да спре да ти се яде? Ще видиш, на Ярово. Представи си още 6 часа след това. Имаш предвид? Да. В началото реално ти се яде гела ли? Да. В смисъл, аз съм гладен. В смисъл на гладен? Да. В началото е много вкусно. Да, то е сладичко. Смисъл, да, ще си има се... И в един момент съм, трябва да изпия гел, нали, не искам, ама... Успяваш, не... Да, няма никакъв проблем. И пламката вчера ми каза, че всъщност, когато имаш проблеми, ти лапаш този гел и в коремът си някакви крампи се случват. Не непременно крампи, обаче... По-вероятно нещо се обърка, да. Да, колкото повече... Което никога не съм го изпитвал, нали, дори на АК-3 там. АК-3 колко ти е дълго като време? 9 часа почти. То е дълго. Да. И то е някакво прилично, там 9 и нещо Витоша пейс. Примерно, не знам, научко. Бяхме смятали с Алекс, че той беше малко под 9, Генчо беше някакви минути. Негативен сплетаж. Да. Браво. На 9 часа бягане. Батко, ние с тебе съпортваме. Да, какво трябва? Ще караме, ще бягаме. Ще караш и ще бягаш. Ти ще караш колата. Аз ще пляскам. Кара колата, да. Ще ме изчакаш на студена. И И после... Ще ми дадеш бутилка на студена. Добре. Ти си ми се пазде там. Да. С микрофона. Здрасти, Боби. Какъв е средния пейс до тук? Днеска ще ядем. Броканеро, да. Ще извикам и аз така. Тук е момента да кажем за всички, които... това си бях наумил да го кажа. Две неща. Всички, които са фенове, искат да следят или най-малкото искат да помогнат на състезанието, да дойдат някъде по трасето с камера или телефон и просто да снимат. Нямате представа колко полезно е да имаме кадри на състезание, което се случва през нощта и никой не може да наблюдава. То Витоша малко страда от това, че реално никой не го следи на живо. И ако има каквито и да е кадри, просто застанете на някакъв пункт и като минават хора, ги питайте кой си ти и за какво се може някакъв пост бягане на здраве да се направи долу да качват като коментари. Да, после ще ги събереме, това е ясно. Не, защото те трябва да се пускат лайв хората, къде ще го видят това. Ти после ще го качиш след 5 дена. Сега имам по време да се качват. Давай, примерно искаш да видиш какво се случва. Да. Къде ще видиш? Никъде. Може, да. Важното е дългосрочно да се съберат. В смисъл, дали ще ги видиш... Това е друга идея. Да, но примерно ако има хора аз ако се събудя в 2 часа, ако съм заспал. Ще е яко да видиш във Facebook лайф интервю на Гената с Гочев. Ако видя интервю на Гената, значи е спрял. Що бе, движение? Каква музика слушат? От всички тия ютубъри, дето след всяко състезание има 50 дженерик видеа, всъщност ако някой дойде просто на главните пунктове и снима първите 10 мъже и 3 жени, ще се събере материал, дето, в смисъл ти на повечето подкастъри в България и ютубъри, ако отвориш топ 5 видеа, има видео от Витоша. В смисъл, който и да си, ако просто снимаш най-важното бягане в годината с най-интересната конкуренция, е интересно.
Да, ако някой иска да помогне да ми пише на страницата или на профила, ще се помогна да опитам да го организираме, колкото повече хора имаме по пунктовете, по-добре. И другото е на финала, ако няма какво да правите и не ви се идва през нощта, станете и елате сутринта в 7 без нещо на финала. Това е, може би, най-емоционалният час и половина. Всеки финишира, всеки си казва какво е било, разправя истории, идват батали, треперят рекорди. В смисъл, пак това е много тъпо, че финала е 7 сутринта и никой не идва. Ние сигурно ще направим събитие от страницата. Дори и Тошко не е идва да живее на 5 минути. Тошко, очакваме те. И е буден. И ходи и без това. Ако можете, елате някъде по трасето през нощта да пляскате и да снимате. Ако не можете, елате на финала да гледате и да сте част от атмосферата там. С което предлагам да завършим този 2-часов подкаст. Щупихме... Няма ли някакви въпроси? Нещо? Стана много дълго. Ще останем въпросите за следващия път. Въпроси, брат, за вечер. Имаме форма, в която хората да пускат Да, имаме събрани доста въпроси. Имаме събрани епизоди. 3-4 въпроса. Като направим обзора... Важно да кажем, че долу в описанието има линк. Има линк. Може да качите... просто този точно епизод много се разпростряхме, за да не става по-дълго, защото сме обещали да не е излишно дълъг епизод. Стискаме палци на всички на Витоша и ще говорим в следващия епизод. Чао! Чао! Чао!